Шеврон извлече горчива поука и от нефтеното находище Портър Гуелю в Калифорния, открито през 1981 година. Запетая, което бе оценено като най-голямото на територията на САЩ, след залива пред Хол. Компанията така и не успя да го разработи поради протестите на местните, широкото обществено недоверие към нефтените компании и безбройните спънки, които и създаде федералната администрация и накрая, след 10 годишни разтъкавания, се отказа от този проект въпреки огромните потънали разходи. Така че компанията видя в Котобо шанс да намали общественото неодобрение срещу себе си и предприе стриктни предохранителни мерки, без да чака подкана от държавните органи. Примерът с Котобо е особено показателен, защото става дума за световна тенденция. Всички държави в света, с някои подразбиращи се изключения, взимат все по-строги законодателни мерки срещу замърсителите на околната среда. Затова и бъдещето ще принадлежи на онези компании, които още сега, на този етап се съобразят с тази тенденция. Дори и някои развиващи се страни, които на пръв поглед не блестят с кой знае какво екологическо съзнание, стават все по-взискателни в това отношение. Един служител на Шеврон, работещ в Бахрейн, ми разказа, че когато наскоро прокопали там нов нефтен кладенец на морския бряг, правителството за първи път им поискало да представят и евентуалните мерки за опазване на околната среда, като веднага назначило и контролни органи да следят дали няма да пострадат местните колонии на корморани и догони едно. Така че големите нефтени компании вече са наясно, че ще им излезе по-евтино, ако вземат на време предохранителни мерки, защото тези разхо. Едно морски бозайник Дуганг Дуген, известен и като морска крава, характерен за Индийския и Тихия океан. Ди ще се върнат с лихвите, когато се повишат и съответните държавни екологически стандарти. Дори и страната домакин да не предявява особени претенции, рано или късно и това ще стане и тогава потърпевшите ще го усетят по джоба си. Шеврон излича и още един плюс репутацията, която си е извоювала със своята екополитика и помага да преборва по-лесно конкуренцията. Наскоро правителството на Норвегия, където хората, включително и политиците, са особено чувствителни към екологическите проблеми, обяви търг за своите нефтени и газови находища в Северно море. Включи се и Шеврон и успя да спечели концесията. Предполагам, основният и кост бе, че вече се ползва с добро име сред природозащитниците. А ако това наистина е така, то тогава въпросната добра сделка в Норвегия е един от първите плодове на стриктната екополитика на Шеврон в Котобо, въпреки че между двата обекта се простират десетки хиляди мили. Всяка компания би трябвало да си дава сметка, че действията и се следят не само от обществото, правителствата и местните жители, но и от собствените и служители. Разработването на всяко нефтено находище е свързано с сложни проблеми от технологическо, строително и административно естество. Затова и повечето служители в такива компании са с висше образование, което предполага и високо екологическо съзнание. Тези хора взимат високи заплати, но и трябва да се пращат на квалификационни курсове, което означава допълнителни разходи за работодателя им. Повечето работници в Котобо са местни жители, но другите са американци и австралийци, които хващат самолета за Папуа Нова Гвинея, за да работят 5 седмици там, а после се връщат, за да прекарат 5 седмици с семействата си, а стойността на самолетните билети също се поема от Шеврон. Всичките виждат в какво състояние е джунглата около нефтените полета и какви предпазни мерки взима тяхната компания. Тези, с които разговарях, ме увериха, че колкото и да са лоялни към Шеврон, не биха си затворили очите пред евентуални нарушения, което пък е още един довод за компанията да отдава такова приоритетно значение на чистата екополитика. Впрочем, един от критериите, по които Шеврон подбира своите изпълнителни директори, е именно екологическото съзнание. Последните двама, Кенда Р. Голямра и Дейвид Нулерили, могат да служат за пример в това отношение. Служители на Шеврон, работещи в различни страни, ми съобщиха, независимо един от друг, че всеки месец получават по електронната поща подробен отчет за състоянието на делата на компанията. В тези отчети грижата за околната среда неизменно се поставя на първо място, включително и от финансова гледна точка. Това пък кара тези служители да смятат, че компанията действително полага грижи за околната среда и не се опитва да хвърли прах в очите на обществото. Някой може да подсмихне иронично, но горното съвпада и с мнението на такива експерти по бизнес менеджмент като Томас Питърс и Роберто Уатерман. В своя световен бестселър Вътърсене на съвършенството, Т. Петерзен Р. Вотермен и Р. Запетая Инсиака в Екселенс тези автори стигат и до един извод,
с който, вярвам, всеки ще се съгласи, ако началниците искат от подчинените си да се държат по определен начин, то най-добрата мотивация за последните ще е, когато виждат, че и шефовете им се държат по същия начин. И накрая, модерните технологии улесняват значително екополитиката на днешните компании в сравнение с преди. Например, днес на един и същ обект могат да прокопаят няколко нефтени кладенеца хоризонтални и диагонални, докато на времето се правеше само по един, и то вертикален, което вещаеше и сериозни проблеми за околната среда. В случая на друбените при прокопаването скали, нар, катингс се всмукват в някоя подземна формация, която не съдържа нефт, доскоро ги изхвърляха в изкопи и резервуари, а нерядко и в океана. Природният газ, получаван като страничен продукт при извличането на нефт, сега се впръсква обратно в земните недра, каквато процедура се прилага в Котобо, или пък се транспортира с тръбопроводи и танкери, а не се изгаря, както най-често постъпваха преди. Вече е практика и да не се прокарват много пътища до новите находища, а да се използват главно хеликоптери. Този подход, разбира се, е скъп, но пък разходите по строителството и най-вече за погасяването на причинените щети винаги са значително по-големи. Това са и мотивите, които карат Шеврон и още някои да проявяват такава трогателна загриженост за околната среда. Просто една такава екополитика им спестява маса пари, а им осигурява и дългосрочен достъп до самите находища на нефт и природен газ. Разбира се, горното не означава, че днешната нефтена промишленост е абсолютно безвредна, отговорна и достойна за пример. Напротив, достатъчно е да припомним някои от най-нашумелите напоследък екологически бедствия, дължащи се на човешка немарливост. Например, потаването на 26-годишния танкер Престиж, запетая край испанските брегове през 2002 година. Запетая, но в тези случаи вината е по-скоро на корабопритежателите, а не на самите нефтени компании, които напоследък се преориентират към по-модерните двукорпусни танкери. Съществен проблем са устарелите и силно замърсяващи технологии, чиято подмяна с нови е трудно и най-вече скъпо начинание, особено за Еквадор или Нигерия, както и корумпираните местни политици, нехащи по обясними причини за направените нарушения, справка Нигерия и Индонезия. Затова пък примерът с Шеврон показва, че дори една нефтена компания може да печели, без да ощетява околната среда и местните жители. Особено внимание заслужава фактът, че ако не беше тя, тукашната джунгла най-вероятно щеше да бъде изсечена, а животните и птиците изтребени до крак. Тоест разбираме защо се е стигнало до благоприятен развой в Котобо, но не и на много други места, както и важната роля на общественото мнение. Но остана неизяснен следният въпрос. Защо в Салават и Пертамина проявяваше пълно безразличие към екологическите проблеми, а другата компания, Шеврон, полагаше в Котобо такива грижи за околната среда? И двете действаха на един и същ остров, но има и още нещо, бяха поставени в различни ситуации, което се отрази и на крайния изход. Първата е национална компания и през въпросната 1986 година се подвизаваше в собствената си страна, Индонезия, докато втората е международна и през 1998 година действаше в Папуа Нова Гвинея. Явно индонезийската общественост, правителство и правораздавателна система проявяват послаб интерес към действията на нефтените компании и сега с занижени очаквания към тях за разлика от своите аналози в Европа и Съединените щати, които пък са и основни потребители на продуктите на Шеврон. Работниците на Пертамина не проявяват особено екологическо съзнание, защото никой не си дава и труда да го развие от тях за разлика от висококвалифицираните американски и австралийски специалисти, с които работи Шеврон. Папуа Нова Гвинея е, така или иначе, демократична страна, чието граждани винаги могат да блокират някой деструктивен проект, а в Индонезия през 1986 година имаше военна диктатура и гражданите и бяха лишени от подобни права. Освен това, в самото и правителство доминираха представители на най-гъсто населения остров Ява, за които Новогвинейската провинция бе просто допълнителен източник на суровини и място, където да изселват народилите се излишни гърла, затова и не се съобразяваха с мнението на местните жители за разлика от управниците на Папуа Нова Гвинея, контролиращи другата половина на острова 1. По тази причина за Пертамина не важаха завишените държавни екостандарти, с които обикновено се сблъскват международните компании, а и дейността и бе съсредоточена в собствената и страна, тя не преследваше дългосрочни икономически интереси в чужбина, за разлика от Шеврон, и затова не се стремеше към репутацията на природозащитник.
Ръководството и нямаше навик да разпраща всеки месец окръжни до служителите си, за да им напомня, че грижата за околната среда е техен основен приоритет. За финал ще кажа само, че след 1986 година не съм стъпвал в селавата и не знам как стоят сега нещата, там може пък и да са се променили. Главна буква – С. Ега ще се прехвърлим на рудодобива и поточно извличането на метали от земните недра. В момента този отрасъл е най-големият замърсител на околната среда в Съединените щати, отговорен за почти половината случаи на промишлено замърсяване. Половината реки в американския запад са замърсени от мините. В повечето щати металодобивната промишленост вече е с затихващи функции, което се дължи главно на собствената и безотговорност в миналото. На свой ред природозащитниците не си дават труда да научат някои елементарни неща за рододобива, например през 1998 година. Отказаха да се включат в една доста обнадеждаваща международна инициатива, която можеше да промени коренно поведението на основните играчи в този бранш. Една темата е разгледана по-подробно в пушки, вируси и стомана. Ситуацията, в която днес е поставен металодобивът, е доста объркваща, защото, поне на пръв поглед, той не се отличава особено от нефтената промишленост, която току-що разгледахме, или пък въгледобива. Че нали и трите минират земните недра и експлоатират ресурси, които по принцип са невъзстановими? Така е, но последствията се проявяват по различни начини, а най-честите причини са три – различните икономически и технологически средства, различното отношение на самите производители и различното отношение на обществеността и държавните органи към всеки от тях. Екологическите проблеми, създавани от металодобива, са от няколко типа. Първо, с тази дейност човекът променя земната повърхност, тъй като я разкопава. Горното важи особено за откритите рудници, в които рудата се намира близо до повърхността и за да се стигне до нея, трябва да бъде отстранен покриващият я земен слой. За сравнение днес никой не извлича нефт, като разкопава цялата повърхност над някоя подземно нефтено находище, обикновено се отстранява съвсем малка част от нея, колкото да се изкопае кладенец. Но в някои случаи рудата не е близо до повърхността, а се крие в земните недра. Тогава се копаят тунели, което пък също засяга сравнително малка част от земната повърхност. Има и други проблеми, свързани с водите, замърсени от самите метали, както и от използваните химикали, от точните киселини и седиментите. Металите и някои сродни елементи, съдържащи се в рудата, особено мед, кадмий, олово, живак, цинк, арсеник, антимони, селени, са токсични и могат да отровят околните речни и подземни води. Един печален пример бе вълната от костни заболявания, предизвикана от кадмия, който една японска ловно-цинкова мина изхвърляше в Джиндзо. Някои химически вещества, използвани в промишления рудодобив като цианида, живака, сярната киселина и отделените от динамита нитрати, също са токсични. Едва в поново време се отчита, че от оставината на открито руда, съдържаща сулфиди, се отсеждат и киселини, които могат сериозно да замърсят околните водни ресурси и да увеличат съдържанието им на метали. Седиментите, изхвърляни из отточните води, могат се отразят фатално на рибните популации, например да покрият местата, където си хвърлят хайвера. Освен че замърсяват водата, повече томини изразходват и огромни количества от нея, което също не бива да се пренебрегва. Остана още един сериозен проблем, къде да се изхвърля излишният товар, изтръгнат от земните недра. Имам предвид всичко онова, което отпада от пречистената рудатиня, пясък, камъни, скални примеси, шлака и тази. На някои отпадъци се съхраняват в контейнери и резервуари, други пък се изхвърлят на бунището, едно доста разтегливо понятие. И в зависимост от законодателството на страната, в която се намира мината, въпросните отпадъци, представляващи разнородна смес от вода и твърди тела, се изхвърлят в реките или моретата или се изсипват в резервуари, а най-често в специални изкупи. За съжаление тази нар резервуари за промишлени отпадъци са причина и за изненадващо голям брой произшествия. Много често те са строени набързо, за по-евтино, при това не от бетон, а пак от отпадъци, шлака, баластра и тази на запетая използват се за доста дълги периоди и затова е редно да се инспектират по-често и след като са били пуснати в експлоатация. Всяка година в Звета става поне един по-сериозен инцидент с тези резервуари. Най-големият в щатите бе през 1972 година. Запетая в Бафало Крик, Западна Вирджиния, при който загинаха 125 души. Бих могъл да нагледа изброените проблеми с четирите най-ценни, от икономическа гледна точка, мини,
действащи на територията на Нова Гвинея и околните й острови. Медната мина в Пангуна, на в Бугенвил, част от Папуа Нова Гвинея, която е и една от най-големите в света, в близкото минало бе най-печелившото предприятие на страната и осигуряваше най-големи валутни постъпления. Отпадъците обаче се изхвърляха във водите на един притокнар. Джаба, с което щетите върху околната среда скоро придобиха монументални размери. Правителството не успя се справи своевременно с ситуацията и натрупалото се социално напрежение изригна под формата на гражданска война. Отнела живота на хиляди хора, а Бугенвил за малко не се отдели в самостоятелна държава. И днес, близо 15 години след началото на размириците, мирът на острова все още не е възстановен напълно. Разбира се, мината бе затворена и няма изгледи да отвори в близкото бъдеще, а инвеститорите, Банка в Америка, Ексимбанк и техните японски и австралийски партньори, изгубиха всичките си вложени средства. Тази история предлага доста поуки, а и обяснява защо Шеврон си сътрудничи тясно с местните в Котубо и се стреми да запази техните симпатии. Златната мина на Офлихир изхвърля отпадъците си в океана през подземен тръбопровод. Този метод се смята от природозащитниците за особено рисков, но според собствениците е относително безвреден. Но дори и да са ограничени нанесените щети върху морската флора и фауна, светът в най-скоро време ще се здобие с много сериозен екологически проблем. Ако и други минни компании последват този пример и започнат да изхвърлят буклуците си в океана. Медната мина Октеди, намираща се на самата Нова Гвинея, разполага с резервуар за отпадъци, но експертите, които го инспектираха преди пускането му в експлоатация, предупредиха, че в най-скоро време ще започне да създава главоболия. И действително след няколко месеца стената се спука и от тогава насам мината бълва на ден по 200 000 тона отпадъци, които се сипят във водите на едноименната река и вече унищожиха рибата в нея. Водите на Октеди се вливат в най-голямата река на Нова Гвинея, Флай Ривър, чието съдържание на седименти вече е нараснало 5 пъти. В резултат на това зачестиха наводненията, а разлилите се мръсни води съсипват растителността на площ от 320 км 2. На всичко отгоре, във водите на Флай Ривър потъна едно корабче, пренасещо варели с цианид за същата мина, с което отровната смес стана наистина взривоопасна. През 2001 година, собственикът, компанията БХП, която е четвърта по големина в света, реши да затвори мината с мъглявото обяснение, че вече била несъвместима с нейната екополитика и че изобщо не трябвало да се захваща с това начинание. Да, но същата мина дава 20 знак за процент от експортната продукция на Папуа Нова Гвинея и нейното правителство реши пак да я отвори и остави БХП да се оттегли, без излишни разправи. Накрая бих посочил медната и златна мина на Грасбергерцберг, действаща в индонезийската половина на острова. Става дума за огромен открит рудник, най-ценният в цяла Индонезия, чието отпадъци обаче отиват в Мимика, а тя пък ги отнася в тясното Арафурско море, разделящо Нова Гвинея и Австралия. Тази мина на Грасбергерцберг, заедно с вече споменатата Октеди и една златна, също на Нова Гвинея, в момента са единствените в целия свят, които се стопанисват от международни компании, но продължават да изхвърлят отпадъците си в околните води. Обикновено повечето компании се заемат с почистването едва когато изчерпят интересуващите ги залежи и затворят мината замърсител. Тези в металодобива възразяват срещу практиката, която набира все повече съмишленици сред собствениците на каменовъглени мини районът да се почиства паралелно. Компаниите гледат да си спестят разходите с оправданието, че почистването може да бъде ефикасно само след затварянето на обекта. Срокът варира от 2 до 12 години, което на практика означава, че виновникът може винаги да се измъкне под предлог, че задълженията му са изтекли, а пък възстановителните дейности обикновено се свеждат до зариването на заещите и скупи, уж да се спре, но по-скоро да се скрие, ерозията, а накрая посипват отгоре тънък слой плодородна почва, за да поникне малко зеленина и да замаже следите. Отточните води се пречистват само няколко години. Но дори и тази свръхикономична стратегия не винаги се прилага и състоянието на водите в региона най-редовно си остава плачевно. Би било редно да се засипят и засеят със зелени на всички места, където са избили киселинни течове, както и да се уловят и третират вече замърсените подземни и надземни води, докато не се отстрани замърсяването, което пък най-често остава завинаги. Реалните преки и косвени разходи за почистването обикновено превишават двукратно предварителните разчети на самата компания, и то при условие, че е нямало киселинни течове, защото тогава скача десетократно. Най-голям финансов риск носят тъкмо киселинните течове.
Едва в последно време собствениците и концесионерите на медни мини започнаха да осъзнават и този проблем, който в никакъв случай не е нов, но най-често е и непредвидим. Най-често металодобивните компании си спестяват разходите за почистването, като обявяват фалит и прехвърлят задълженията си на други корпорации, притежавани от същите физически лица. С подобен пример се запознахме в глава и златната мина Зуртман-Лъндъски в Монтана, с чието разработване се зае канадската компания Pegasus Gold. Когато я отвориха през 1979 година, запетая тя бе най-големият обект в САЩ, на който се практикуваше тази нар, цианидно филтриране и най-голямата златна мина в самата Монтана. Но това обещаващо начинание предизвика маса порази и най-вече поради факта, че нито федералните власти, нито щатската управа се бяха сетили да поискат от компанията да направи тестове, преди да пристъпи към експлоатация. През 1992 година инспекторите установиха, че мината изхвърля в околните реки и потоци тежки метали и киселини. През 1995 година Pegasus Gold се съгласи да изплати 36 милиона долара, за да спре делата, заведени срещу нея от федералните власти, щата Монтана и местните индиански племена. Накрая, през 1998 година, когато бяха възстановени само знак за процент от щетите, бордът на директорите си гласува близо 5 милиона долара премиални. Прехвърли задълженията си на създадената от самите тях Apollo Gold, като за посигурно обяви, че Pegasus Gold е във фалит. Подобно на повечето шефове, и тези на Pegasus Gold не живеят в близост до самата мина, отново пример за недосъгъмия и капсулиран елит, нехащ за последиците, за което стана дума в глава Зив. После щатските и федералните власти подготвиха проект за почистване, възлизащ общо на 52 милиона долара, като 30 от тях трябваше да даде Pegasus, а останалите американските дънакоплатци. Но и тогава не бяха отчетени реалните разходи, което предполага, че в най-скоро време дънакоплатците ще се здобият с допълнително бреме. Впоследствие се оказа, че 5 от общо 13-те металодобивни мини в Монтана, 4 от които, включително и Зуртман-Зърдъски, са открити рудници, в които се прилага цианидно филтриране, се водят собственост на същата тази фалирала Pegasus Gold, а в 10 от случаите ще трябва да се строят и специални пречиствателни станции, така че разходите може би ще надвишат стократно предварителните разчети. Още посолено излезе на дънакоплатците един друг фалит, отново на канадска компания, Galactic Resources, действаща в Съединените щати. Място на действието бе златната мина Сеер Голям Митвил, разположена в един планински район на Колорадо, където всяка година пък се натрупват 10-метрови пръспи. През 1992 година, 8 години, след като получи разрешение от щатската управа, компанията обяви фалит и след още една седмица затвори мината, като остави куп непогасени задължения към данъчните и всички свои служители на улицата, а въпросът за почистването бе тактично подминат. След още няколко месеца започнаха и зимните снеговалежи и тогава резервуарът с филтрираните утайки поддаде, а цианидът стерилизира водите на един доста голям участък, около 30 на километра, от Аламоса. После стана ясно, че щатската управа е поискала само някакви си 4 милиона 500 хиляди долара гаранция от Galactic Resources. Разходите по почистването обаче се оценяват на 175 милиона. Щатът Колорадо успя да изкупчи 28 милиона от фалиралата компания, но другите 147 ще трябва да дойдат от Агенцията за защита на околната среда. Отново от джоба на дънакоплатеца. Поучени от горчивия си опит, отделните щати и федералното правителство вече гледат да се застраховат предварително и изискват от металодобивните компании да гарантират някакви суми, които биха били достатъчни за възстановителните дейности, в случай, че самата компания откаже да плати или пък се окаже неплатежоспособна. За съжаление, тези суми обикновено се базират на оценките, които самата компания е направила на евентуалните щети, защото съответните контролни органи не разполагат с необходимото време и познания в сферата на рудодобива, за да ги изготвят със собствени сили. Вече станахме свидетели на многобройни случаи, в които компаниите отказваха да почистят и държавата бе принудена да разчита на направените от тях осигуровки, а тогава се оказваше, че реалните разходи надвишават стократно постъпилите суми. И това естествено не бива да ни изненадва, защото компаниите са склонни да дават занижени оценки, защото нямат финансов мотив да правят обратното, нито пък са подложени на нужния натиск от страна на контролните органи.
Въпросните гаранции се дават в следните три форми: кешов еквивалент или акредитив 1, най-сигурният вариант, облигации, с които компанията-производител се сдобива от някоя застрахователна компания срещу годишната премия, която се е задължила да я изплаща, и тази НАР, само застраховане, при което компанията обявява на принципа на юнашкото доверие, че ще поеме всички непредвидени или необичайни разходи и го гарантира със собствените си капитали. Но тези предварителни обещания се нарушават толкова често, че се обезсмисля самата идея за самозастраховане. Вече не ги приемат, когато става дума за федерални земи, но все още важат в Аризона и Невада, двата щата, които са и най-благосклонно настроени към рудодобивната промишленост. В момента американските данъкоплатци трябва да погасяват задължения, възлизащи общо на 12 милиарда долара. Говорим за възстановяването на щети, причинени все от металодобивни компании. Възниква един логичен въпрос: защо нашата отговорност се оказва толкова голяма при положение, че държавата би трябвало да е поискала достатъчно солидни гаранции от самите замърсители? Част от обяснението се крие в онова, което току-що споменах на минните компании по принцип са склонни да дават занижени оценки на евентуалните щети, а двата щата с най-големи задължения на данъкоплатците, Аризона и Невада, приемат гаранциите, които компаниите дават сами за себе си, и не изискват от тях застрахователни облигации, погоре. Но дори някоя застрахователна компания да се е ангажирала със случая, това не означава, че данъкоплатците няма пак да бъдат изправени пред сериозни разходи, а причините са ясни на всеки от нас, който е очаквал да получи по-солидно обезщетение от застрахователя, след като домът му е бил изпепелен от пожар. Застрахователят най-редовно намалява сумата, която се е задължил да изплати, позовавайки се на онова, което евфемистично нарича предварителна договорка. Ако не ти изнася, можеш да си наемеш адвокати и да ме съдиш, ама ще чакаш поне 5 години, докато случаят ти се реши. Запетая, сещам се за един познат, в чийто дом избухна пожар, човекът сигурно ще се проклина цял живот, че се хванал на тази въдица. Запетая, но дори и да изплати уговорената сума, застрахователят ще го направи след години, а през това време ти трябва сам да възстановяваш нанесените ти щети, а и в уговорката ви не фигурира клауза за погасяването на допълнителните разходи, тази е онези, които всяка година ще се добавят към общата сума. Да не говорим, че не само минните, но и застрахователните компании имат навика да обявяват фалит, ако се сблъскат с прекалено големи задължения. От 10-те мини, прехвърлили най-много задължения върху американските данъкоплатци, около половината от онези 12 милиарда, за които споменах по-горе, две са собственост на една компания, намираща се на ръба на фалита, Асарко, задлъжняла вече с близо 1 милиард, други 6 са на компании, пословични с недобросъвестността си, и само две са на компании, които като че ли са склонни да платят всичко до стотинка. Но така или иначе те всички замърсяват околните води и почистването им ще отнеме много време, а не е изключено и да продължи вовек и веков. И тъй като най-често сметките се плащат от данъкоплатците, не е изненадващо, че в Монтана и още някои щати напоследък се ширят антиминните настроения. Американският металодобив се изправя пред нерадостно бъдеще, като изключим златните мини в нерегулираната Невада и платинено-паладините в Монтана, един по-специален случай, на който ще се спра малко по-нататък. Само едва 578 от американските колежани в целите щати се подготвят за кариера в тази сфера, бройката им не е мръднала от 1938 година. Запетая, въпреки последвалия бум в сферата на висшето образование. След 1995 година, общественото мнение все по-често блокира предложените нови проекти, а самата индустрия вече не може да разчита на лобистите и благосклонността на законодателите. Състоянието, в което е днес американският металодобив, показва ясно как фаворизирането на краткосрочни лични интереси за сметка на обществените се оказва губещ подход и може да доведе до закриване на целия отрасъл. Тази нерадостна ситуация изненадва само на пръв поглед. Подобно на нефтената и металодобивната промишленост би се облагодетелствала от по-ниската цена на труда, по-малко текучество и самоотлъчки, дължаща се на свой ред на по-голямото удовлетворение от работата, по-малките разходи за здравеопазване, по-ниските лихви и осигуровки, положителното обществено мнение, което намалява и риска да бъдат блокирани новите проекти, и относително евтините модерни пречиствателни технологии, евтини до толкова, доколкото модернизацията на остарелите винаги излиза по-скъпо. И защо продължава да действа в ущърб на собствените си интереси при положение,
че когато се озоваха в подобна ситуация, нефтената и въгледобивната промишленост успяха да направят своевременни изводи и се ориентираха към по-дълновидна политика. Отговорът се крие в три групи фактори, за които вече споменах – икономически и психологически, отношението на самите минни компании и това на обществото към тях. Главна буква и икономическите фактори, поради които разходите за почистване в металодобива се оказват непосилни в сравнение с нефтената и дори въгледобивната промишленост, включват по-ниската пределна печалба, по-непредсказуемите приходи, по-високата цена на самото почистване и проблемите, свързани с него, не така очевидни, но далеч по-дълготрайни, по-малката възможност за прехвърляне на задълженията върху потребителя, по-скромните налични капитали и различната работна сила. Да започнем с това, някои компании печелят повече от другите, но отрасълът като цяло не носи особено високи приходи. През последните 25 години те едва покриват вложените средства. Казано най-просто, ако някой главен изпълнителен директор на компания, ГИТ, е имал излишни $1000 и през 1979 година е решил да ги инвестира в някой бизнес, до 2000 година. Тази сума ще нарасне с $2200, ако е била вложена в стоманодобив, и с $1530, ако е предпочел други метали, освен желязото и стоманата. Ако пък е инвестирал в златото, сумата ще се увеличи едва с $590, и то без да се отчита инфлацията. Но ако е вложил хилядарката в някой взаимоспомагателен фонд, печалбата му ще е $9320. Тоест, ако се занимаваш с металодобив, нямаш сметка да инвестираш в собствения си бизнес. Но даже и тези скромни печалби не се подават на прогнозиране и на ниво отделна мина, и в отрасъла като цяло. Някои от нефтените ти кладенци може и да пресъхне, но запасите от нефт в цялото находище винаги могат да се изчислят предварително. Затова пък съдържанието на метал в рудата често варира непредсказуемо, докато разкопаваш земните недра. Поне половината разработени мини се оказват нерентабилни. Средните приходи от целия отрасъл също са непредвидими, защото цените на металите са пословични с колебливостта си и непрекъснато играят на световните борси за разлика от тези на нефта и каменните въглища. Причините за тази колебливост са сложни. Бих споменал по малкия обем и количества на консумираните метали в сравнение с нефта и въглищата. Тук полесно може да се стигне до пренасищане на пазара, широко разпространената представа, че нефтът и въглищата са стоки от първа необходимост, докато златото и среброто са някакви луксозни дрънкулки, от които спокойно можем да се лишим, ако изпаднем в рецесия, както и фактът, че цените на златото нямат нищо общо с реалното му търсене и предлагане, т.е. те се определят спекулативно. Примерно инвеститорите се втурват да купуват злато, защото са се изнервили на борсовия пазар, или пък някое правителство започва да разпродава златния си резерв. Металните рудници изхвърлят много повече отпадъци, затова и разходите за почистване са доста по-високи в сравнение с нефтените кладенци. Онова, което се изпомпва от кладенците, но после се изхвърля, в по-голямата си част е вода и не може да причини по-сериозни щети. Ако не бяха прокараните до площадките пътища и инцидентните спуквания на тръбопроводите, ефектът от нефтодобива върху околната среда щеше да е много по-слаб. Но пък самият метал е само една нищожна част от съдържанието на металната руда, която на свой ред е само една нищожна част от онова, което се изкопава от земните недра. И ако съотношението метал-отпадъци е най-често 1:400 в медните мини, то в златодобива стига и до 1:5 милиона. Смятам, че това дава достатъчно ясна представа за мръсотията, която трябва да почисти една минна компания. Споменах, че проблемите с замърсяването са не така очевидни, но много по-дълготрайни в минната, отколкото в нефтената промишленост. Нефтените петна в океана бързо се забелязват и най-често се дължат на неисправни технологии. Тази могат да се предотвратят с по-добро поддържане, инспектиране и усъвършенствания на дизайна, примерно като се премине към двукорпусни танкери. Днес в по-голямата си част авариите в нефтодобива се дължат на човешки грешки, както стана на Ексън Валдес, и могат да се ограничат при по-добра квалификация на кадрите. Нефтените петна се почистват за няколко години, а и нефтът има предимството да се разгражда сравнително бързо. Аналогичните проблеми в рудодобива понякога също се проявяват скоро, например когато местните птици и риби вземат, че измрат поголовно, както се случи след изтичането на цианид в Самитвил, но най-често приемат формата на хронично натравяне с невидими метални частици и киселини, които, за разлика от нефта, не се разграждат по естествен път, а самото натравяне може да продължи векове.
и ефектът му ще се изразява в бавно линещи човешки маси, а не в някоя внезапно изникнала купчина трупове. При предохранителните средства, от рода на резервуарите за отпадъци, рискът от аварии продължава да е все така висок. Подобно на каменните въглища, и нефтът е един доста обемен материал, който можем да видим с очите си. На колонката на бензиностанцията ясно се изписва колко галона току-що сме наляли в резервуара. Знаем за какво служи и го смятаме за стока от първа необходимост, а и всички сме патили на времето, когато се е развихряла поредната петролна криза. И тъй като се притесняваме, че тя винаги може да се повтори, ние, хората, сме благодарни, че изобщо има бензин за нашите автомобили и сме готови да платим всякаква цена, без много-много да роптаем. А това чисто и просто означава, че производителят, нефтените компании, винаги може да прехвърли задълженията си за почистването върху потребителя. Но с изключение на желязото, приемащо най-често формата на стомана, металите се използват главно за изработването на някои миниатюрни и невидими части, намиращи се във вътрешността на нашите автомобили, телефони и други подобни уреди. И ами кажете веднага, без да ровите в енциклопедиите, за какво се използва медта и паладият и какви количества вие сте закупили от тях през последната година? Точка. И ако се окаже, че увеличената екологична цена на медта и паладия се отразява и на тази на автомобилите, вие едва ли ще си кажете, голяма работа, ще плащам по $1 отгоре за всяка унция мед или паладий, нали трябва да си купя нова кола? Запетая, а най-вероятно ще потърсите по изгодна оферта. Но изкупвачите на мед и паладий, както и производителите на коли много добре познават манталитета на клиентите си, затова притискат минните компании да поддържат ниски цени. Това пък се отразява на печалбите им и съответно да се притесняват още повече от евентуалните разходи за почистване. В сравнение с нефтените, минните компании разполагат с много по-малко капитали, за да покрият тези разходи. И нефтената, и металодобивната промишленост се сблъскват с тази нар. Наследени проблеми. Съгласете се, че трудно се възстановяват щети, които са били нанасяни в продължение на век от някои ваши недотам съзнателни предшественици. За целта се прави и тази нар. Капитализиране. През 2001 година се оказа, че цялата минна промишленост в САЩ струва $250 милиарда, а всяка от трите най-големи компании, Алкоа, БХП и Рио Тинто, само някакви си 25 милиарда. Затова пък водещите компании в други отрасли като Walmart Stores, Microsoft, Cisco, Pfizer, Citigroup, ExxonMobil и тази на струват по 250 милиарда, а General Electric, например, може да се похарчи за 470 милиарда, почти двойно повече от цялата минна промишленост. Което пък показва, че наследените проблеми в металодобива са относително по-тежки, отколкото в нефтената промишленост. Например, Phelps Dodge, най-голямата оцеляла и до днес минна компания, се сблъсква с най-различни рекламации и задължения, възлизащи на общо $2 милиарда, почти половината от пазарната и цена. Активите и са оценени на 8 милиарда, но повечето се намират в Чили и с тях няма как да се погасяват задължения, направени в Северна Америка. За сравнение, северноамериканските активи на нефтената компания Арко, която наследи задължения от $1 милиард, когато закупи Анаконда и нейните медни мини, глава и, са оценени на над 20 милиарда. И тези сурови икономически реалности обясняват достатъчно ясно защо Phelps Dodge винаги увърта, когато я карат да изпълни вече поетите си задължения за разлика от Арко, която също едва ли гори от желание да го прави. Тоест има ред икономически причини, поради които на минните компании е по-трудно да поемат разходите за почистване, отколкото на нефтените. И ако нещата се поставят в по-краткосрочен план, на тях им излиза по-евтино да плащат на тази нар, лобисти, за да бъдат облекчени регулативните мерки. И при съществуващите обществени нагласи и закони тази стратегия постигаше поне доскоро и осезателни резултати. Към липсата на икономически стимули се добавят и утвърдените нагласи в рамките на тази нар, корпоративна култура. От историята на САЩ, а и от аналогичните примери с Южна Африка и Австралия знаем, че самата държава е поощрявала развитието на рудодобива като особено ефикасен начин за заселване и цивилизоване на Дивия Запад. Затова развилата се в последствие индустрия е живяла винаги с чувството за неприкосновеност. За нея не са важали обичайните правила, защото тя се е изживявала като единствения спасител на тези земи, отново пример за обезсмислили се с времето ценности, които обсъдихме в предната глава.
В отговор на отправените им критики шефовете на компании обикновено се разливаха в затругващи тиради на тема вечни ценности, чиято поанта бе, че всяко ограничаване на рудодобива може да доведе до срив на цялата обществена система, на принципа по-малко мини по-малко цивилизация. Там е работата, че цивилизацията, каквато я познаваме, би била също така немислима и без нефт, ферми, гори или книги, но аз поне не съм попадал на собственик на нефтен кладенец, фермер, дървосекач или книгоиздател, който да изповядва същия фундаментализъм, ширещ се в рудодобива. Господ е оставил тези метали в земните недра не за друго, а за благото на човека, тъй че нека има рудодобив. Точка. Тези нагласи обясняват защо всеки гид на минна компания започва да се държи като сектант, убеден в наближаващото второ пришествие, и гледа да отсрочи погасяването на задълженията си с презумпцията, че след 5-6 години може и да не му се наложи да го направи. Един мой познат в бранша използва доста цветисти определения за доминиращите нагласи, манталитет на пладнешки разбойници, грабиш и бягаш, игра без правила, в която човек се бори с природата, най-големите задръстеняци на този свят, които живеят с убеждението, че мините са направени, за да си пълнят джобовете директорите, а онова, дето го разправят на акционерите, са приказки за наивници и прочее в същия дух. И щом се чуе, че някоя мина отравя околните потоци и реки, рутинната реакция на гидта е да заяви, че това са пълни глупости, защото тя с нищо не застрашава околната среда, дори напротив. Днес никой в нефтената промишленост не би си позволил да твърди, че спуканият нефтопровод е нещо нормално, което пък шефовете в рудодобива най-редовно се опитват да ни внушат по повод на изхвърлените токсични отпадъци. Третият фактор, спомагащ за порочните практики в рудодобива, е отношението на самото общество и държавата, защото това позволява на минните компании да я карат по-старому. Основният федерален закон, регламентиращ ситуацията в рудодобива, е тази. НАР, генерал Минингект, приет още през 1872 година. Той гарантира огромни ежегодни субсидии за отрасъла от порядъка на 1 милиард долара. Минералите, добивани на държавни или общински земи, се освобождават от данъци. Няма ограничения и за използването на самата земя, включително и за местата, където се изхвърлят отпадъците. Съществуват и ред други облекчения, костващи още 250 милиона на данъкоплатците. Подробният правилник, приет от федералните власти през 1980 година, известени като 3809-те точки, не изискваше компаниите да дават финансови гаранции за евентуалното почистване на замърсяванията. В него не бяха включени клаузи за неустойки или затваряне на особено вредните мини. През 2000 година, отиващата си администрация на Клинтън се погрижи да попълни тази липса, но отново не задължи компаниите да дават финансови гаранции. И още през октомври 2001 година, приемниците им анулираха тези поправки. Вярно, добавена е една усукана формулировка за финансовите гаранции, но тя ще остане лишена от съдържание, докато няма ясна дефиниция за рекламациите и разходите за почистване, които би трябвало да се покриват от исканите гаранции. Много рядко и обществото търси отговорност от компаниите за нанесените щети. Липсват адекватни закони и регулативни мерки, както и политическа воля да бъдат наказани виновниците. Дълго време Монтана бе пословично снисходителна към лобистите, а Аризона и Невада продължават да са такива и днес. Например, Нью-Мексико първо оцени щетите, нанесени от медната мина Чайно, собственост на Phelps Dodge Corporation, на 780 милиона долара, но скоро ги намали под натиска на лобистите на 391 милиона. Но щом американското общество и правителството имат толкова скромни изисквания към минната промишленост, едва ли трябва да се учудваме, че тя самата не гори от желание да направи нещо повече по въпроса. Главна буква – М. Ето представяне на минната промишленост в САЩ може да е създало някои впечатлението, че този отрасъл се отличава с монолитно единство по отношение на вътрешните нагласи. Разбира се, нещата не стоят така и за нас ще от полза да разберем защо някои от основните играчи в този бранш и сродните му отрасли напоследък се ориентират към поприемлива екополитика. Ще се спра накратко на следните случаи: състоянието на въгледобива, настоящият статус на притежаваните от Анаконда обекти в Монтана, монтанските рудници, в които се извлича платина и паладий, програмата ММСД, Рио Тинто и Дюпон. На пръв поглед въгледобивът като че ли е поблизък до металодобива, отколкото до нефтената промишленост най-вече. С това, че създава също толкова тежки екологически проблеми.
Каменовъглените мини правят по-големи поразии и от металните, защото всяка година бълват огромни количества въглища три пъти повече от всички метали, извличани от земните недра. Затова и те най-често поразяват по-големи площи от земната повърхност, а в някои случаи оставят само най-долния пласт почва. От друга страна, каменните въглища се срещат в подземни пластове, дебели по 2-3 метра и простиращи се на десетки мили, така че дялът на отпадъците е сравнително малък. Да припомним, че в медните мини съотношението е 1:400, а в златните 1:5 милиона. Катастрофалната авария, случила се в каменовъглената мина край Buffalo Creek през 1972 година. Запетая послужи като сурово предупреждение за каменовъглената промишленост по същия начин, както произшествията за Exxon Valdez и нефтените платформи в Северно море за нефтената. Металодобивът също може да се похвали с сумати аварии, но те най-често стават в третия свят. Тази е далеч от очите на общественото мнение в развитите страни и затова не предизвикват такива мащабни реакции. Запетая стреснати от трагедията в Buffalo Creek, федералните власти наложиха през 70-те и 80-те много по-строги мерки и започнаха да изискват подробни разчети и ясни финансови гаранции от каменовъглените компании, за разлика от металодобивните. Първоначалната реакция на самите компании бе да обявят предстоящата кончина на целия отрасъл, но след 20-те години тези мрачни прогнози бяха забравени и компаниите се научиха да оцеляват в новите условия. Разбира се, това не означава, че играчите в този бранш като цяло са по-честни, а просто че нещата тук са по-добре регламентирани. Запетая една от причините е, че повечето, но далеч не и всички, каменовъглени мини се намират не в красиви планини като монтанските, а в някои равнинни участъци, които не блестят с особени природни забележителности, и затова възстановителните дейности излизат сравнително евтино. За разлика от металодобивната промишленост, днес каменовъглената възстановява минираните участъци най-често в рамките на година-две, след като приключи експлоатацията на подземните залежи. Другата причина май са самите въглища, които, подобно на нефта, но не и на скъпоценните метали, се смятат за насъщна необходимост в нашето общество всички. Знаем как се използват каменните въглища и нефта, но малцина се досещат за приложенията на мета, а това на свой ред позволява на производителите да прехвърлят задълженията си на потребителите. Друг фактор, способстващ за реакцията на производителите, се изразява в това, че пътят на продукта до потребителя му е кратък и прозрачен. Въглищата заминават директно или чрез посредник за тая целовете, стоманодобивните пещи и останалите по-големи техни-консуматори. Това пък улеснява обществеността да прецени своевременно дали компанията, от която конкретният потребител получава необходимата му суровина, замърсява или не околната среда. В случая с нефта веригата производител-потребител е още по-къса, дори и да се простира на по-големи географски разстояния. Големите нефтени компании като Chevron Texaco, ExxonMobil, Shell и BP продават стоката си направо на клиентите, от колонките на своите бензиностанции, а по този начин пък позволиха на онези клиенти, които се вбесиха от случилото се с танкера Exxon Valdez, да бойкотират всички бензиностанции, които предлагат продуктите на едноименната компания. Но веригата, по която златото стига до купувача, е доста дълга. Отделните и звена включват пречистването на златоносния пясък и съхраняването му в специални складове, после златарските работилници, примерно в Индия, и прекупвачите на едро, най-често европейци, за да стигне накрая продуктът и до витрината на бижутерския магазин. Бих предложил на читателя да погледне венчелната си халка, ако, разбира се, носи такава, сигурен съм, че той няма ни най-малка представа откъде всъщност е дошло това злато, дали е било извлечено миналата година или е стояло на склад поне 20-летие, коя е компанията производители, в какво се изразява на практика нейната екополитика. Примета нещата са още по-сложни. Първо, има и едно допълнително звено топилнята, а купувача дори не подозира, че освен с нова кола или телефон се е здобил из определено количество мед, която пък изобщо не е заявена в каталога. И тъкмо тази дълга верига кара производителите да не се съобразяват особено с желанията на купувача, примерно, дали иска да плати от джоба си и за някоя почиста медна мина. Единствените монтански хмини с тежко екологическо наследство от миналото, които като че ли са на път да погасят задълженията си, са тези по течението на Р. Голям Т., доскоро собственост на медната компания Анаконда. Причината е съвсем проста. Самата Анаконда бе погълната от голямата нефтена компания Арко,
която пък на свой ред потъна в паста на още по-голямата British Petroleum, БП. Резултатът красноречиво показа разликата в подходите на металодобивната и нефтената промишленост към екологическите проблеми, защото собствеността може и да си остана същата, но се смени собственикът. И когато новите собственици разбраха какво се наследили, и Ярко, и British Petroleum предпочетоха да се заемат с проблема, вместо да си измиват ръцете за оправданието, че не те са го създали. Разбира се, аз не твърдя, че двете компании са изгаряли от желание да похарчат стотици милиони долари за възстановяване на щетите. Те също опитаха някои изпитани хитрини. Първо отричаха токсичния ефект, после се опитаха да привлекат на своя страна местните жители, след което пък предложиха по-евтини варианти и тази. Но така или иначе похарчиха маса пари и най-вероятно няма да спрат до тук. Прекалено големи са, за да обявят фалит само на монтанските си мини, а имат интерес да намерят ефикасно решение на проблема, а не да го отлагат до безкрайност. Има още една светлинка в дъното на монтанския тунел и това са двете мини за платина и паладий, притежавани от компанията Steel Otter, която пък постигна споразумение с местните екологически организации, единственото по рода си в целите Съединени щати, отпусна им средства и им осигури свободен достъп до работните обекти. Освен това тя самата помоли еколозите от Trout Limited, за тяхна огромна изненада, да наблюдават ефекта от рудодобивая върху популациите на пъстърви в Булдъри. Постигна дългосрочно споразумение с местните градчета относно предлаганите работни места, електрификацията, училищата и други обществени услуги. В замяна на това нито местните, нито природозащитниците вече не надигат глас срещу Steel Otter. Явно мирният договор, сключен между компанията, еколозите и местното население, облагодетелства всички страни. А как да си обясним очудващия факт, че от всички компании, действащи в Монтана, само Steel Otter е стигнала до този извод? В случая са действали няколко фактора. Първо, Steel Otter е собственик на уникално ценни залежи, единствените на платина и паладий, намиращ широко приложение в автомобилната и химическата промишленост, извън територията на Южна Африка. И те са толкова богати, че се предполага, че ще се експлоатират поне още един век, ако не и повече, което пък предполага преориентиране към дългосрочна програма за действие, а не към обичайната тактика от типа граби и бягай. И двете мини са подземни, което пък означава и послаб ефект върху земната повърхност в сравнение с откритите рудници. Рудата тук е с относително ниско съдържание на сулфиди, а и повечето от тях се извличат със самия продукт, така че рискът за евентуалните течове е минимален и възстановяването на щетите ще е много по-евтино, отколкото при медните и златни мини. През 1999 година компанията си избра нов гид, Бил Нетълс, идващ не от същия отрасъл, а от автомобилната промишленост, най-големият потребител на нейните продукти, което предполагаше един посвеж поглед върху ситуацията, както и по-голяма заинтересованост за намирането на дългосрочно решение. И накрая, през 2000 година, когато служителите на компанията постигнаха някои от вече споменатите споразумения, те се притесниха, че предстоящите президентски избори могат да бъдат спечелени от Ал Гор, минаващ пред обществото за природозащитник, а тези за губернатор на щата от един кандидат, известен с негативното си отношение към целия отрасъл, затова побързаха да си осигурят по-светли бъднини. С други думи, шефовете на Steel Otter направиха нещо, което смятаха, че е в интерес на собствената им компания, да са в идеални отношения с местните жители, докато тези на повечето други компании живеят със съвсем други представи и си въобразяват, че ще им е по-изгодно, ако бягат от отговорност и не имат лобисти, за да заобикалят законите, а ако изпаднат в безизходица, да обявяват фалит. Но ето, че през 1998 година, директорите на най-големите международни компании отчетоха, че отрасълът губи обществено доверие в световен мащаб. И тогава се обединиха около една инициатива, впоследствие станала известна като ММСД-1. Финансираха серия от изследвания за ефекта от рудодобива върху едно от Mining Minerals and Sustainable Development, извличане на подземни богатства и устойчиво развитие. Околната среда, с които се ангажираха и видни природозащитници като един от директорите на Националната федерация за дивата природа, който впрочем оглави самия проект. Бе направен опит, уви, безуспешен, да привлекат и други природозащитни организации, които пък отказаха да подкрепят проекта най-вече заради отколешната си омраза към минните компании. През 2002 година
Изследователските екипи направиха и редица полезни предложения, но поради липсата на благоприятен обществен отзвук повечето компании така и не се вслушаха в тях. Изключение направи британският минен гигант Рио Тинто, който реши да реализира някои предложения за своя сметка главно под натиска на своя директор и британските си акционери, още изгрещи от срам заради прословутата медна мина на Бугенвил, която едва не разори компанията. И по същия начин, както Шеврон влезе в преговори с норвежкото правителство, така и Рио Тинто усети, че е в неин интерес да заема лидерски позиции в отрасъла не само с производствени успехи, но и с висока обществена отговорност. В момента тяхната буръксова мина в долината на смъртта е може би най-чистата в целите щати. Впрочем Рио Тинто пожена още един успех. Когато пред магазините на бижутерната верига Тифани и Ко започнаха да се тълпят демонстранти, протестиращи срещу цианидните емисии от златните мини и измирането на рибата, собствениците решиха, че трябва да направят нещо по въпроса, например да си наема доставчик с по-благовидна репутация. И Тифани не случайно избра Рио Тинто. Предполагам, че останалите им съображения са били от същото естество, за което споменах във връзка с Шеврон Тексако, да изчистят името на компанията, като поддържат мотивиран и високо квалифициран персонал плюс новата философия на изпълнителните директори. Последният ми пример с базираната в щатите компания DuPont, най-големият купувач в звета на титани и титаниеви сплави, които намират приложение в производството на бои, самолетни двигатели, свръхзвукови самолети, космически сувалки и ред други неща. Големи количества титани се извличат от австралийските брегове, богати на рутил, минерал, състоящ се от почти чист титаниев двуокис. DuPont е промишлена, а не минна компания, затова купуват титания от съответните австралийски компании. Но слага своето име на всички свой продукт. Ти, включително и боите на титаниева основа. Тя естествено не иска на тези стоки да им излезе лошо име само защото доставчиците и съсипват австралийската природа. Ето защо DuPont, с помощта на някои обществени организации, изготви специално споразумение за австралийските си партньори, в което фигурираше клауза и за тяхната лична отговорност за нанесените щети. Примерите с Тифани и DuPont подсказват една важна тенденция. Самите потребители вече оказват колективен натиск върху нефтената, а напоследък и въгледобивната промишленост, макар и в по-малка степен. Защо се получава така? Причината е много проста. Хората купуват нужното им гориво директно от нефтените компании, а електричеството – от електрическите компании, които пък купуват въглища. Ето защо потребителите много добре знаят кого да винят и бойкотират. Запетая, ако в океана се появи нефтено петно или стане авария в някоя каменовъглена мина. Но веригата между крайния потребител и металодобивната компания се състои от цели 8 звена, така че бойкотът на практика е невъзможен. А ако възникналият проблем е свързан с добива на мед, няма как да се бойкотират продуктите, съдържащи мед, защото повечето потребители дори не знаят кои точно са те. Затова пък винаги могат да притиснат Тифани, DuPont или някои други, които купуват суровини от минните компании, но не биха искали да ги свързват с екологическите щети. Например, натискът на потребителите върху това звено от веригата вече оказва ефект в сферата на дърводобива и океанския риболов. Природозащитниците започват да прилагат същата тактика и в сферата на металодобива, като насочват протестите си не само срещу преките замърсители, но и срещу онези, които изкупуват продукцията им. Поне на първо време предпазните мерки, почистването и възстановяването на щетите означават и огромни разходи за компаниите, които ги предприемат, независимо че в последствие, особено ако държавата и обществото повишат изискванията си, те така или иначе ще бъдат възмездени. Въпросът е кой да поеме тези разходи. Ако става дума за щети, нанесени напълно легално в миналото, когато държавният и обществен контрол е бил много послаб, обществото очевидно няма друг избор, освен да плаща от джоба си под формата на данъци, макар и всеки да знае, че преките виновници, директорите на компаниите замърсители, са напълнили добре своя, преди да обявят фалит. Затова ще формулираме въпроса така, кой трябва да плаща щетите, които металодобивът нанася днес, и тези, които ще бъдат нанесени в бъдещето? Истината е, че отрасълът като цяло не може да се похвали с кой знае какви печалби и на свой ред потребителите не могат да посочат конкретна компания, която би била в състояние да възстанови щетите. А причината да искаме от минните компании да почистят онова, което са замърсили, е повече от очевидна.
Тяхната недобросъвестност е на наш гръб, защото цялото общество страда от пораженията върху земната повърхност, влошеното качество на питейната вода и замърсения въздух. Дори и най-чистите способи за извличане на въглища и мед създават купища проблеми. А щом искаме мед и въглища, значи трябва да отчитаме и напълно разумната цена на рудодобива по същия начин, както си даваме сметка, че булдозерът, който разравя пръста, си има цена, а също и пеща, в която се топи рудата. С други думи, трябва да се отчитат и разходите за почистване, когато се определят цените на самите метали. По този начин и потребителите да поемат своя дял от тях, както вече се процедира в нефтената и въгледобивната промишленост. А това, че още не сме стигнали до този елементарен извод, се дължи на дългата верига от производителя до крайния потребител, към което се добавя и традиционно безотговорното поведение на самите минни компании. Главна буква – О. Станалите два отрасъла са дърводобивът и промишленият риболов. Те се различават от нефтената и минната индустрия в две основни отношения. Първо, дърветата и рибите попадат в категорията на обновяващите се ресурси, защото се възпроизвеждат сами. И ако темпът на производство не превишава този на възпроизводството, на практика може да се разчита на тях до безкрайност. Затова пък нефтът, металите и въглищата нямат навика да се възпроизвеждат. Както знаем, те не се чифтосват, не си хвърлят хайвера и не правят секс помежду си, за да си народят петролни или въглишни бебчета. Колкото и бавна да е експлоатацията на тези ресурси, тя не им позволява да се размножават сами и да поддържат някакъв щогоде постоянен брой. А ако трябва да бъдем точни, нефтът и каменните въглища се формират в продължение на милиони години, което си е направо модно в сравнение с днешния темп на експлоатацията им. За пете и второ, всичко онова, което се извлича чрез дърводобива и риболова, се явява и ценна съставка на околната среда, независимо дали става дума за дървета или риби. Затова и всяка форма на дърводобив или риболов може да причини сериозни екологически щети. На свой ред нефтът, металите и каменните въглища играят в най-добрия случай незначителна роля в самите екосистеми. И ако намерите по-адекватен начин за експлоатацията им, самият факт, че ги извличате от земните недра, няма да ощети особено околната среда за разлика от следващите им употреби или изгарянето им. Най-напред ще обсъдим дърводобива, а после ще се спрем накратко и на промишления риболов. Най-общо казано, горите представляват огромна ценност за хората, затова изсичането им поставя под заплаха и самите дървосекачи. Най-очевидното в случая е, че те са основният ни източник на дървесина и нейните производни от дърва за укрев и строителни материали до хартията, на която пишем отчети и книги, не на последно място и тоалетната. За хората от третия свят, които съставляват една доста съществена част от населението на Земята, горите предлагат суровини за производството на най-различни други полезни неща, например въжета и покриви за колиби, наред с изобилен дивеч, птици и бозайници, плюс плодове, орехи и други дивни части на растенията, към които бих прибавили тази нар, ликовити трави и билки. За хората от първия свят те са най-вече любими места за отдих. Но горите функционират и като гигантски филтри, защото отстраняват попадналите във въздуха въглеродни окиси и други замърсители. Те и техните почви са като попивателна за въглерода, така че дефорестацията е една от основните сили, стоящи зад глобалното затопляне, тъй като свива размерите на тази попивателна. Изпаренията на дърветата възстановяват съдържанието на влага в атмосферата, затова и обезлесяването се отразява пагубно на валежите и съответно стимулира дезертификацията. Освен това дърветата задържат влагата и в почвата. Защитават я от свлачищата и ерозията, а също така ограничават изтичането на вредни седименти в реките. Някои гори, особено тропическите джунгли, съдържат в себе си основния дял на хранителните вещества в съответната екосистема, затова и след изсичането и транспортирането на трупите земята става безплодна. И накрая, горите осигуряват естествена среда за повечето живи същества на нашата планета. Тропическите джунгли може и да покриват само 6% от земната повърхност, но приютяват в себе си огромен брой, от 50% до 80% сухоземни растения и животни. Отчитайки тези свойства на горите, хората, занимаващи се с дърводобив, взимат и многобройни мерки, за да ограничат потенциалните рискове, които крие тяхната дейност. Те включват селективната, а не гола, сеч, при която се повалят определени дървета, а не всички наред, стабилния темп на производство, не надвишаващ този на възпроизводство, изсичането на малки участъци от горите, за да остане сечището заобиколено от дървета,
които пък ще произведат семена за повторното му залесяване, както и транспортиране по въздуха на повалените трупи, стига дървесината им да е достатъчно ценна, като на диптерокарпите и араукариите, а не с камиони, защото последните правят маса порози по пътя си. В зависимост от обстоятелствата тези мерки могат да докарат или големи загуби, или големи печалби на дърводобивните компании. Ще се постаря да онагледя противоположните резултати с два примера. Примеждията, с които наскоро се сблъска един мой познат, Алези, и методите, които прилага съветът за стопанисване на горите. Алези не е истинско име, измислих го аз, а причините скоро ще станат ясни на читателя. Въпросният човек живее в една азиатска страна, поточно в Океания, където провеждам своите полеви изследвания. Когато се запознахме преди 6 години, Алези мигом спечели симпатиите ми, тъй като бе най-общителният, любознателен, жизнерадостен, уверен, самостоятелен и най-вече съобразителен член на екипа, с който щях да работя. Той единствен намери достатъчно смелост, за да се изправи с голи ръце срещу група разбунтували се работници. Неуморно основеше нагоре-надолу, за да координира работата на различните обекти, а в много случаи го правеше и на бегом. Щом разбра, че съм написал книга за човешката сексуалност, Алези избухна в гръмогласен смях и макар да се познавахме едва от четвърт час, побърза да ме уведоми, че няма какво да го залисвам с птичките, ами по-добре да му разкажа всичко, което знам за секса. Пътищата ни се кръстосеха още няколко пъти, докато работех по различни проекти, а след 2 години отново пристигнах в страната му. И щом се видяхме, усетих огромна промяна. Веселякът, който помнех от миналия път, сега говореше нервно и припряно, а очите му шараха наоколо, сякаш се страхуваше от нещо. Това ми се стори странно, тъй като се срещнахме на място, което поне у мен не будеше никакви опасения, една столична зала, в която щях да изнесе лекция в присъствието на няколко министри. След като си припомнихме някои случки от предишната ми визита, бунта на работниците, планинските лагери, темата за птичките и секса и тази. Запетая го попитах как я кара и той ми разказа следната история. Оказа се, че сега Алойзи работи на ново място, за една неправителствена организация, бореща се срещу изсичането на тропическите гори. С промишлен дърводобив в Югоизточна Азия и Тихоокеанските острови се занимават обикновено големите международни компании, които имат филиали в повечето страни, но централните им офиси са най-често в Малайзия, Тайланд или Южна Корея. Обичайната процедура е следната. Компаниите взимат на лизинг земи, водещи се собственост на някоя селска общност, и изнасят оттам неограничени количества дървен материал, без да се ангажират с повторното им залесяване. Но както знаем, стойността на дървения материал се повишава след обработката му и готовите изделия струват значително по-скъпо от отсечените дървета, от които са направени. Казано най-просто, експортът на необработени трупи ощетява местните жители и страните им като цяло, тъй като тези хора губят голяма част от потенциалната цена на своя ресурс. Компаниите често си издействат разрешително, като подкупват държавните служители, а после започват да прокарват пътища и да секат дървета извън отпуснатите им терени. В други случаи просто се договарят направо с местните, натоварват на кораби отсечените трупи и си заминават поживо, поздраво, без да декларират какво изнасят. Близо 70% от дърветата, отсечени в Индонезия, се изнасят с подобни незаконни машинации, които всяка година ощетяват страната за около 1 милиард долара под формата на неплатени данъци, разрешителни и тази. Разрешението на местните най-често се издейства, като се ухажват селските старейшини, които навинаги имат право да сключват подобни споразумения. Ако нещо се колебаят, ги канят на делова среща в някой луксозен столичен хотел или пък в Хонг-Конг, където ги обигриш. Ват с изискани деликатеси, питиета и елитни проститутки, докато склонят да подпишат. Тези рушвети изобщо не обременяват компаниите от всяко дърво, отсечено в джунглата, те изкарат хиляди долари. Благоразположението на останалите се печели с известна сума в брой, за която тези бедни хора могат само да мечтаят, но всъщност им стига, колкото да покрият текущите си разходи през следващата година. Компаниите са щедри на обещания, които не възнамеряват да изпълнят, например да залесят отново изсечените площи. Медиите разгласиха няколко фрапиращи случая в Борнео, Соломоновите острови и още някои места, където се стигна и до въоръжени сблъсъци. Навсякъде се повтаряше един и същ сценарий. Дървосъкачите пристигаха в джунглата за официално разрешение от централната власт и започваха да секат наред. Когато местните усещаха,
че сделката може и да е напълнила джоба на някой политик, но не е никак изгодна за тях. Се опитваха да спрат сечта, като блокираха пътища и палеха дъскорезници. На свой ред компаниите извикваха полицейски или армейски части, за да бранят накърнените им права. В случай на съпротива някои предприемачи не гнусят да си служат из откровен шантаж. Така поне се бе случило за Луизи, който бе и един от противниците на тази практика. Каза ми, че го заплашили с убийство, но той не се огънал, защото познавал отлично джунглата и можел сам да се погрижи за своята безопасност. Тогава обаче заплашили, че ще убият жената и децата му, които, за разлика от него, били напълно беззащитни, а и нямало как да ги защити, защото покрай работата си постоянно отсъствал от дома си. Затова ги изпратил в една съседна страна, а той самият започнал да си отваря очите на четири, за да избегне евентуалното покушение, което обясняваше и сегашната му подозрителност и нервност. Ето че възниква същият въпрос, който си зададохме и във връзка с минните компании, кои са причините за това неморално поведение. И отговорът отново е прост, то носи сериозни дивиденти на дърводобивните компании. В случая действат същите фактори, както в рудодобива, икономическите реалности, корпоративната култура и начините, по които обществото и държавата реагират на тези явления. Тропическата дървесина е изключително ценна суровина, която в момента е обект на повишено търсене, затова и безогледната сеч носи огромни печалби. Хората от третия свят често са склонни да пренебрегват собствените си интереси, защото живеят в отчаиваща мизерия, а и не винаги са наясно с катастрофалните последици. Един от най-ефикасните начини, по които неправителствените организации могат да ги накарат да се противопоставят на голата сеч, е като им дадат възможност да се уверят нагледно в последствията от подобни необмислени сделки, например като ги срещнат с вече ощетени собственици на гори. Чиновниците в съответните министерства са подкупни и лесно манипулируеми, защото най-често нямат нужната квалификация и са назначени само по политически признак, да не говорим, че и не разполагат с такива финансови ресурси като дърводобивните компании и в много случаи дори не са запознати с международните цени на дървения материал. Ясно е, че при тези обстоятелства безогледната сеч е и най-рационалното решение. И тази варварска практика може да продължи, докато не остане нищо за изсичане. Единствената алтернатива е местните да се усетят и да започнат да ни се противопоставят, което в много случаи означава и да се изправят срещу собствената си държава. Но в много части на света, особено Западна Европа и Съединените щати, този подход от доста време се смята за безперспективен и губещ. За разлика от тропическите джунгли, девствените западноевропейски и американски гори вече са изсечени или пък стремително намаляват. Големите дърводобивни компании най-често експлоатират участъци, които са закупили или са наели на дългосрочни договори, което допълнително ги мотивира да бъдат и по-грижовни стопани. В по-голямата си част потребителите са наясно с екологическите последици и са особено чувствителни на тази тема дали нещата, които купуват, не са били произведени по начин, който ощетява околната среда. Понякога и държавният контрол е достатъчно осезателен и рестриктивен, а и в тези страни не е чак толкова лесно да подкупиш нужните ти политици. В резултат дърводобивните компании, действащи в Западна Европа и Съединените щати, вече се вълнуват не само от това, дали ще устоят на конкуренцията на производителите от третия свят, което би означавало например да намалят разходите си, но и от собственото си оцеляване или, ако използваме популярната формулировка, до кога ще се ползват за обществено доверие. Някои вече са се ориентирали и към по-благовидни практики или поне се стремят да убедят обществеността в това, но за сега опитите им не се увенчават с особен успех. Например, много дървени и хартиени изделия се предлагат на пазара с етикети, звучащи в проенвиронменталистки дух. На всяко отсечено, от нас, дърво се падат по две новопосадени и тази. На. Точка. Но едно наскоро проведено изследване показа, че в 77 от общо 80-те случая твърденията са абсолютно безпочвени, а в останалите три са оправдани само до някъде, което пък само затвърди традиционните подозрения, които обществото храни към дърводобивните компании. Към притесненията на компаниите за изчерпващото се обществено доверие се добавят и тези за изчезващите гори, на които се крепи техният бизнес. През последните 8 хилядолетия повечето девствени гори в света са били изсечени до корени или чувствително са свили площта си. Въпреки това потреблението на дървен материал продължава да расте строго погледнато, поне половината щети са нанесени само през последните 50 години. В същата графа влизат и разчистените за земеделие площи,
както и потреблението на хартия, което от 1950 година насам се увеличило петкратно. Най-често горската сеч е само първото звено от веригата. След дървосъкачите идват строителите, за да прокарат пътища през горите, от които първи се възползват бракониерите, а след тях и започва и незаконното настаняване. Само 12 знак за процент от горите в Звета се намират в защитени зони. Според най-лошия сценарий през следващите няколко десетилетия ще бъдат изсечени и последните незащитени гори. Според най-оптимистичния светът би могъл да задоволява потребностите си от дървен материал, ако използва една относително малка част, до 20 знак за процент, от горите, но само при условие, че ги стопанисва, както трябва. Главна буква – Т. Тези притеснения за бъдещето на собствения им бизнес накараха в началото на 90-те години някои представители на големите компании да започнат по-широка дискусия за колузите, както и за организациите от самия Трети свят. Така през 1993 година се стигна до създаването на една международна организация с нестопанска цел, наречена Съвет за стопанисване на горите, ФСК, чиято главна квартира е в Германия, а дейността му се финансира от няколко европейски държави, големи бизнес компании, фундации и природозащитни организации. Контролът се упражнява от борд на директорите, но в крайна сметка и от всички членове, сред които има представители и на дърводобивната промишленост, и на природозащитните организации. Първоначалните му цели бяха три – да се определят ясни критерии за стопанисването на горите, после да се изградят съответните механизми, с които да се определя дали дадено горско стопанство отговаря на критериите, и накрая – аналогични механизми за проследяването на пътя на самите продукти от образцовите гори до крайния потребител. Идеята беше купувачът винаги да знае дали хартията, стола или бюрото, които си купува в магазина, са произведени природосъобразно, което на практика означаваше въпросната стока да носи щемпела на ФСК. Най-напред бяха формулирани 10 критерия за добро стопанисване на горските участъци, темпът на изсичане да бъде съобразен с този на растежа, за да имат време младите дървета да се развият и заместят пълноценно отсечените, рационално използване на ресурсите с специална консервационна стойност. Вековните гори да не се превръщат в еднородни плантации, запазване на биологичното разнообразие и нивото на хранителни вещества, целокупността на почвата и всички останали функции на горските екосистеми, защита на речните корита и поддържане на достатъчно широки крайбрежни зони, дългосрочен икономически подход, адекватно транспортиране и съхраняване на изхвърлените отпадъци, строго спазване на съществуващите закони и не на последно място, зачитане правата на местните общности и самите дървосекачи. Следващата стъпка бе да се уточни процедурата, по която щеше се определя дали даден горски участък отговаря на горните критерии. Самият ФСК не издава сертификати, а изпраща на място представители на съответните професионални организации, които инспектират обекта, обикновено в рамките на 2 седмици. В Звета има поне 10 такива организации, като всички са акредитирани да действат в международен план, а двете, които най-често извършват тази процедура в САЩ, са SmartUT и Scientific Certification Systems, чието централи се намират съответно в Вермонт и Калифорния. Собственикът, или предприемачът, се договаря с въпросната организация да инспектира обекта и поема всички разноски, но на свой риск, защото това не му гарантира благоприятна оценка. Щом приключат с огледа, самите инспектори най-често му връчват дълъг списък с условия, които трябва да изпълни, ако все още държи да получи одобрение от ФСК. Освен това, инициативата за получаване на такъв сертификат трябва винаги да се поема от собственика или предприемача. Компетентните органи не идват неканени да инспектират. Но вече все повече собственици и предприемачи стигат до извода, че е в техен интерес да получат възможно най-скоро сертификат, защото той им осигурява по-благовиден обществен имидж и съответно достъп до повече пазари и потребители. Най-хубавото на самите сертификати е, че потребителят наистина може да им има доверие. Това не са голословни хвалби на някоя дърводобивна компания, а резултат от щателен оглед, базиращ се на международни стандарти и извършен от висококвалифицирани специалисти, които не се колебаят да дават и отрицателни оценки или да налагат условия. Следващата стъпка е документирането на тази НАР, попечителска верига или целия път, по който минава дървесината на едно дърво, отсечено примерно в Орегон, за да се появи като писалище на щанда на някой мебелен магазин в Майами. Дори и съответното горско стопанство да е получило сертификат,
Това не пречи на собственика му да продава дървения материал, извличан от него, на някоя дъскорезница, която изкупува и несертифициран материал или пък продава нарязаните трупи на недобросъвестни производители на мебели. Мрежата на взаимоотношенията между производителите, доставчиците, манифактуристите, търговците на едро и собствениците на мебелни магазини е толкова сложна, че дори самите компании не винаги знаят откъде идва и къде ще отиде дървеният материал, освен ако не познават лично своите доставчици и клиенти. Но за да е сигурен купувачът в Майами, че бюрото, което си е харесал, е направено наистина от дърво, отсечено в образцова гора, оче, видно доставчикът трябва да е отделил дървения материал с сертификат от този, който няма, а специални ревизори да удостоверят, че той наистина го е направил. Или казано накратко, проследява се и се удостоверява по надлежния ред целият път на дървесината от гората до вашия дом. Само че едва 17 знак за процент от готовите изделия, предлагани в магазините, носят щемпела на ФСК. Останалите 83 знак за процент стигат до потребителя без излишни формалности. Както можем да се досетим, въпросното удостоверяване на попечителската верига е едно изключително бавно и досадно занимание. Но все някой трябва да го прави ако, разбира се, купувачът в Майами действително държи да знае как е било изработено и доставено бюрото, което му е харесало в магазина. Тук някой ще попита, а купувачите и обществото като цяло обръщат ли внимание на тези подробности и стимулират ли сертификатите на ФСК мебелната промишленост? При едно наскорошно допитване 80 знак за процент от анкетираните заявиха, че биха искали да купуват екологически чисти продукти, стига да имат избор. Звучи добре, но дали така постъпват и в действителност? Колко купувачи всъщност се интересуват дали бюрото, което са си избрали, носи щемпела на ФСК? И колко от тях са готови да платят повече, ако продуктът е и със сертификат? Отговорите на тези въпроси биха разрешили и колебанията на самите компании, които те все още изпитват към сертификатите на ФСК. За целта бе проведен експериментален тест в два магазина на мебелната верига Home Depot в Орегон. В тях бяха изложени два шкафа с еднакви размери, като единият носеше щемпела на ФСК, а другият не. Експериментът бе проведен на два пъти. В първия случай цената и на двата шкафа бе еднаква, а във втория този щемпел струваше с две знак за процент по-скъпо от другия. Оказа се, че когато цената е била еднаква, купувачите са предпочели този за сертификат пред другия в съотношение 2:1, което стигна и до 6:1 в първия магазин, намиращ се на територията на едно университетско градче, което предполагаше и по-високо екологическо съзнание сред купувачите. Но и в другия магазин, функциониращ в далеч по-консервативна среда, продажбите на шкафовете с сертификат надвишиха другите с 19 знак за процент. Запетая, щом цената на по-благонадеждния продукт скочи, това се отрази и на продажбите му, но пък се открои и едно стабилно малцинство, 37 знак за процент, проявяващо предпочитания именно към такива стоки. Тоест една немалка част от купувачите вече наистина се съобразяват с новите екологически ценности и са готови да платят и повече. Когато сертификатите бяха въведени за първи път, имаше доста опасения, че ще се отразят на цените на предлаганите изделия, защото компаниите ще искат да покрият направените допълнителни разходи. Опитът обаче показва, че в повечето случаи цената си остава същата, а в няколкото случая, в които изделията с сертификат се предлагаха на по-висока цена от другите, това се дължеше преди всичко на повишеното им търсене. За да насмогнат с изненадващо многото поръчки, търговците на едро бяха решили, че е време за нови цени. Сред големите компании, които подкрепиха инициативата за ФСК и дори влязоха в борда на директорите му или поне се посветиха на същите цели, влизат и някои от най-големите производители и търговци на дървен материал в света. От американските се включиха вече споменатата Home Depot и Lowe's, заемащи челни места в бизнеса с домашни мебели, Columbia Forest Products, една от най-големите дърводобивни компании, Кинко, наскоро сляла се с FedEx, която е сред най-големите доставчици на офис оборудване в света, Collins Pine & Kane Hardwoods, предлагащи най-много черешово дърво на пазара, Gibson Gitters, едни от водещите производители на китари в световен мащаб, Seven Islands Land Co., стопанисващи 1 милион акра гори в Мейн, и Anderson Corporation, най-големият световен производител на врати и дограми. Сред по-големите участници от чужбина са Тембек и Домтар, които управляват най-големите горски стопанства в Канада, в Ampersand Co., чието позиции в Обединеното кралство са аналогични на Home Depot, Sainsbury,
втората по големина британска верига от супермаркети, базираната в Швеция IKEA, втора по големина в света от компаниите, предлагащи сглобяеми домашни мебели, Skiveskog, бивша Азидомейн, двете най-големи шведски дърводобивни компании. Всичките се включиха в действията на ФСК не само защото виждаха в тях ефикасен начин да защитят своите икономически интереси, но и защото бяха подложени на масиран натиск от страна на екологическите организации. Например, Home Depot си имаше сериозни главоболия с Rainforest Action Network, борещи се срещу изсипането на тропическите джунгли. Примамката в случая бе, че тези компании видяха в сътрудничеството си с ФСК и реална възможност да увеличат продажбите си, или поне да запазят предишните им нива, при нарастващата взискателност на потребителите. В защита на притиснатите като Home Depot и някои други мога да кажа, че те бяха малко попредпазливи с промените в мрежите си от доставчици, защото ги бяха градили в продължение на десетилетия. Впоследствие обаче се оказаха и доста схватливи ученици. В момента Home Depot притиска собствените си доставчици в Чили и Южна Африка да възприемат стандартите на ФСК. Във връзка с рудодобива споменах, че най-ефикасен натиск върху минните компании оказват не отделните потребители, митингуващи пред мините, а големите компании от рода на Дюпон и Тифани, които изкупуват рудата и след преработката я продават на същите тези потребители. Подобно явление вече се наблюдава и в бизнеса с дървен материал. Най-голямо е потреблението му в строителството, но повечето хора дори не знаят откъде идват материалите, с които са построени собствените им жилища, не правят разлика между отделните компании и съответно не ги контролират. Много важни звъня от веригата, например са мебелните компании като Home Depot и IKEA и някои институции, които са и техни клиенти, като градската управа на Ню Йорк и Университета на Уисконсин. Ролята им в кампанията срещу апартейда показа нагледно, че те знаят как да влияят дори на такива могъщи, богати и нежелаещи промяна сили като предишното бяло правителство на ЮАР. Много търговски и промишлени компании в дърводобива също увеличиха влиянието си, когато се организираха в тази НАР. Групи на купувачи, а на свой ред се увеличиха и продажбите им на изделия с сертификати от ФСК. Днес в Звете действат поне десетина такива групи, като най-впечатляваща е тази в Обединеното кралство, която включва някои от най-големите британски компании. Тези групи стават все посилни и в Холандия и другите западноевропейски страни, щатите, Бразилия и Япония. Има още един фактор, способстващ за широкото разпространение на продукти с щемпела на ФСК тази. НАР, зелен стандарт, известени като LEED. Идеята бе да се сведат до минимум щетите върху околната среда и на рационалното използване на строителните материали. Напоследък щатските и градски власти в Америка все по-често предлагат данъчни облекчения на компаниите, възприели този стандарт, а в държавните проекти той вече фигурира като предварително изискване. Ето как с LEED започнаха да се съобразяват и повечето строители, предприемачи и проектантски фирми, които иначе не контактуват пряко с обществеността и дейността им остава невидима за крайния потребител. Затова и те предпочитат да използват материали с щемпела на ФСК. Първо, защото се облагодетелстват от данъчните облекчения и второ, получават полесен достъп до държавните проекти. Тук искам да подчертая, че за налагането на LEED появата на групови купувачи основен принос има порасналото екологическо съзнание на потребителите, което пък обяснява и нежеланието на компаниите производители да бъдат свързвани с щети върху околната среда. Ето с какви ефикасни средства разполагат потребителите, за да определят поведението на производителите, дори и те да не се вълнуват особено от екологическата тематика. След създаването на ФСК през 1993 година, движението за образцови горски стопанства набра скорост по целия свят, като в момента такива горски стопанства и контролирани вериги има в 64 страни. Общата площ на горите с сертификат е около 250 000 кв2, една пета от които са в Северна Америка. В 9 от тези страни има най-малкото 6000 кв2 образцови гори, начело е Швеция, с близо 10 000 кв2, близо половината от горските площи в цялата страна, след която се нареждат Полша, САЩ, Канада, Хърватия, Латвия, Бразилия, Обединеното кралство и Русия. Страните, в които се продават най-много изделия с щемпела на ФСК, са Обединеното кралство, вече над 20 знак за процент, и Холандия. Общо 16 са страните, в които има горски стопанства с сертификат от ФСК, като най-голямото, с площ от 12 500 кв2, е Гордън Кузас Форест в Онтарио,
поддържано от канадския промишлен гигант Тембек. В близко бъдеще Тембек възнамерява да получи сертификат за всичките си горски стопанства, за обща площ от 80 000 км2 в Канада. Между образцовите гори има и общински, и частни, например най-големият собственик е Пенсилвания, с близо 5000 км2. В началото общата площ на горите с сертификат се удвояваше всяка година, после темпът поотслабна и в момента новите. Попълнение сега само 40 знак за процент, а първите компании, получили сертификати, бяха тези, които също първи приеха стандартите на ФСК. На онези, чието горски стопанства бяха акредитирани в последните години, се наложи да внесат и много посъществени промени в дейността си, за да отговорят на изискванията на ФСК. И ако в началото функциите на ФСК се свеждаха главно до това, да признава заслугите на онези компании, които демонстрират екологично съзнание, то сега той упражнява сериозно влияние и върху всички останали, които до неотдавна не горяха от особено желание да се съобразят с новите тенденции. Обвиненията в неефективност срещу ФСК могат да се приемат и като своеобразен комплимент, тъй като идват от средите, които най-силно се противопоставяха на създаването му. Те вече започнаха да създават и алтернативни организации, но с силно занижени стандарти. Тук бих посочил инициативата за рационален дърводобив в Съединените щати, зад която застана Американската асоциация на дърводобивниците и производителите на хартия, АФПА, Канадската дърводобивна асоциация и Паневропейският съвет за горите. Ефектът им, а най-вероятно и целта на създаването им, се изразява в опити да бъде объркано общественото мнение с взаимно изключващи се твърдения. Например, споменатата инициатива за рационален дърводобив в началото предложи цели 6 щемпела, изтъкващи различни показателя. Тези финтове обаче нямат нищо общо с практиката на ФСК, в която задължително се включва и независима трета страна, а просто позволяват на заинтересуваните лица да се здобиват със своеобразни индулгенции, защото тези алтернативни сертификати не ги задължават да се съобразяват с международно приетите стандарти, което би позволило и реална оценка на дейността им, а се позовават на абстрактни критерии. Ние следваме своята политика, нашите директори се включват активно в обществения дебат и прочее в същия дух. В случая никой не контролира отделните звена от веригата и всеки продукт получава сертификат, независимо от обстоятелствата, при които е бил произведен. Паневропейският съюз пък е възприел друга тактика. Издаденият сертификат обхваща автоматично цели региони и така всички австрийски гори вкупом се оказаха образцови. Само бъдещето ще покаже дали тези опити за самоудостовериване ще издържат конкуренцията на ФСК или ще окажат тъкмо обратния ефект, като изчерпят търпението на потребителя. Главна буква – П. Последният отрасъл, който ще разгледаме, е риболовът, днес изправен пред същия фундаментален проблем като нефтената, минната и дърводобивната индустрия, демографско-икономическият бум в света, довел и до много по-голямо търсене на изчезващите природни ресурси. Ако доскоро основният пазар на морски храни бяха развитите страни, то сега търсенето им набира скорост в световен мащаб само в Китай. То се е удвоило през последното десетилетие. Рибните продукти днес дават 40 знак за процент от всички протеини, консумирани в третия свят, и са основният им източник за над 1 милиард азиатци. Навсякъде се наблюдава и друга тенденция – населението мигрира от вътрешността на страната към крайбрежните и части, което също стимулира търсенето на морски храни. Според прогнозите през 2010 година, знак за процент от населението на Земята ще бъде съсредоточено в рамките на 80 стукм от морските води. Едно от последствията от тази наша зависимост от морските продукти се изразява в това, че моретата днес осигуряват работа и препитание за 200 милиона души в целия свят, а риболовът е основен икономически отрасъл в Исландия, Чили и още някои страни. По принцип всеки биоресурс създава трудности при стопанисването му, но те са особено големи в сферата на морския риболов. Дори риболовните райони, контролирани от една нация, създават проблеми, така какво остава за международните. От историята знаем, че когато много общества си оспорват едни и същи ресурси, те се изчерпват най-бързо по съвсем проста причина – никой от конкурентите не успява да вземе връх над останалите. А риболовните райони в открития океан, или извън онези 200 мили от крайбрежието, регламентирани от международното право, не попадат под юрисдикцията на нито една държава. Изследванията показват, че световните добиви от океанския риболов могат да достигнат и по-високи нива от сегашното. За съжаление обаче повечето важни, от икономическа гледна точка, рибни ресурси вече са колабирали. Тази
Те са на ръба на изчезването, или пък са осезателно намалели поради прекомерната експлоатация, а както знаем, възстановяването им е изключително бавно, и във всички случаи се нуждаят от много по-рационално стопанисване. Това важи за океанската камбала, или халибут, синьопърковата риба тони и рибата меч в Атлантика, херингата в Северно море, нюфаундлендската треска, аржентинският хек и австралийската треска в Мари. Уловът от най-експлоатираните рибни райони в Атлантическия и Тихия океан достигна своя връх през 1989 година. И от тогава насам бележи известен спад. Основните причини за гореизброените провали са вече познатата ни трагедия на общата собственост, пречеща на отделните потребители да постигнат взаимно споразумение въпреки общия си интерес, неефективното стопанисване и липсата на регулативни мерки, както и тази. НАР. Порочно субсидиране на оправданите от икономическа гледна точка държавни дотации, които много правителства отпускат на този отрасъл по политически съображения, за да поддържат показно големи риболовни флоти, въпреки оскъдните ресурси. Щетите от свръхексплоатацията могат в бъдеще да ограничат сериозно потреблението на морски продукти, да не говорим, че поставят под въпрос оцеляването на много биологични видове. Повечето морски храни се събират с мрежи, в които обаче попадат и много неканени гости. Обемът на този страничен продукт варира от 1/4 до 2/3 от целия улов. В повечето случаи неканените гости издъхват на палубата и се изхвърлят зад борда. Това са някои недотам интересни риби или още неразвити представители на търсените видове, а също и тюлени, делфини и китове, акули и морски костенурки. Но този фатален изход съвсем не е и неизбежен. Например, след въведените усъвършенствания в технологията на лова на рибатон в източния Пасифик, смъртността сред делфините намаля с 50%. Освен това се нанасят тежки щети на морските хабитати, особено върху морското дъно, от траулерите и кораловите рифове, с използваните от рибарите динамит и цианид. И не на последно място, тази прекомерна експлоатация ощетява и самите рибари, тъй като ги лишава от поминък. Тези проблеми притесняват не само икономистите и природозащитниците, но и някои лидери в самата риболовна индустрия. Сред тях са и шефовете на Unilever, един от най-големите световни изкупвачи на замразена риба, чийто продукти са познати на американския потребител с марката Gorton, Bear Голям Р. Сайулс Игло в Британия и Findusy Fruits в Европа. Тези хора просто се притесниха, че рибата или стоката, която купуват и препродават, намалява в световен мащаб. Подобни съображения накараха някои техни колеги в бизнеса с дървен материал да се включат в ФСК, в ШО, погоре. Така през 1997 година, запетая или 4 години след създаването на ФСК, Unilever обедини усилията си със Световния фонд за дивата природа, в резултат на което се появи и аналогичната организация Съвет за стопанисване на морските ресурси, МСК. Целта му бе да издава съответните екосертификати, които не само да вдъхват доверие на масовия потребител, но и да накарат самите риболовци да се съобразяват с някои по-позитивни неща, например пазарните реалности, когато се сблъскат с трагедията на общата собственост, вместо да разчитат на обичайните негативни практики, като взаимен бойкот и тази. На. Точка. Впоследствие като спонсори се включиха и други компании и фондации, както и международни агенции. Компаниите в Обединеното кралство, които подкрепят МСК, включително и като купуват неговите сертификати, са Youngs Blue Crest Seafood Co., най-големият търговец на морски храни, Sainsbury, най-големият доставчик на пресни морски продукти, супермаркетните вериги Marks и Spencer и Safeway, както и Boat Line, която пък разполага с цяла флотилия риболовни траулери. В щатите това са Whole Foods, най-големият световен търговец на едро на органични храни, и веригите на Shaw и Trader Joe. Сред останалите бих посочил Migros, най-големият доставчик на швейцарския пазар, и Kylie's и France Foods, една огромна компания, притежаваща риболовен флот, консервени комбинати и супермаркети в цяла Австралия. Критериите, които МСК прилага към риболовните райони, са съставени след консултации с самите риболовни компании, търговците, ихтиолозите и природозащитните групи. В основни линии те гласят, че районът трябва да предлага здравословна среда за рибните популации, разпределени съответно по полов и възрастов признак и генетично разнообразие, за неопределен срок, но и да осигурява стабилен улов. Освен това трябва да се поддържа целостта на въпросната екосистема и да се сведат до минимум щетите върху хабитатите и неинтересните от икономическа гледна точка видове, страничният продукт. Естествено,
Всички участници в инициативата трябва да се съобразяват и с установените правила. Опрели въпросът до екологически щети, засегнатите риболовни компании засипват широката публика. Крайният потребител знае различни оправдания, някои от които откровено манипулативни и подвеждащи. В това общо взето се състои смисълът на сертификатите в изготвянето им, както и в случая с ФСК, винаги участват трета страна. За целта МСК е акредитирал няколко различни организации. Кандидатстването за сертификат е напълно доброволно, всяка компания сама решава дали си струва да получи такъв документ. Ако трябва да се оцени по-малък район, и финансовите възможности на заинтересуваните лица са поскромни, се намесва фондацията Дейвид и Люсил Пакърт и поема разноските чрез специално създаден фонд Sustainable Fisheries Fund. Самата процедура започва с предварително проучване на кандидата, извършено от някоя независима организация, след което, ако компанията все още държи да получи удостоверение, започва и същинското проучване, което трае от 1 до 2 години, или 3 за по-големите риболовни райони. Ако изводите са благоприятни и компанията се ангажира за изпълнението на направените й препоръки, получава сертификат за 5 години, но е длъжна да се отчита всяка година, без значение от предишното си представяне. Тези годишни отчети се публикуват в специален уебсайт и обикновено се гледат под лупа и оспорват от всички заинтересовани. Опитът показва, че повечето компании, получили сертификат от МСК, се стремят да го запазят и затова изпълняват стриктно поетите ангажименти. В случая отново се контролира цялата верига от риболовния район до пристанището, където се разтоварва уловената риба, до борсите, складовете и консервните комбинати, дистрибуторите и накрая пазара на дребно. Това също е задължително условие, за да получиш сертификат от МСК. Сертификат получават не само инспектираните риболовни райони, но дори и използваните в тях риболовни способи. За него могат да кандидатстват и рибарски задруги, и цели държавни ведомства, действащи в своите териториални води, а също и търговци на морски продукти. Винаги се отчита как дейността им се отразява на морските обитатели не само рибите, но и мекотелите и ръковидните. От 7-те риболовни района, получили сертификат до сега, най-голям е този за океанска сьомга край бреговете на Аляска, стопанисван от местното управление на рибните и дивачови ресурси. Следват го районът за лов на морски раци край Западна Австралия, осигуряващ 20% от приходите от всички австралийски морски продукти, и този за хоки край Нова Зеландия, най-ценният морски ресурс на тази страна. Районите на останалите 4 вида са в британски води: херингата в устието на Темза, корнуолската скумерия, сърцевидните миди в Барлинлетина, в рупите в Лох Туридон. В редицата на чакащите са морската треска, полак, от водите на Аляска, откъдето идва и половината от целия американски улов, споменатият халибът от западното крайбрежие, дънгнеският рак и петнистата скарида, и вичестият бас от източното крайбрежие и калифорнийският омар. Вече се говори за издаване на сертификати и за промишления улов в изкуствени развъдници, който също създава големи проблеми, на които ще се спрем в следващата глава, от скариди до сьомга. В момента като че ли най-сериозно е положението с океанските скариди, защото се ловят стрелове, което предполага и доста обемист страничен продукт, и риболовните райони в тази нар, ничии зони, не попадащи под юрисдикцията на никоя страна. Общо взето, сертификат за риболовен район се издейства по-трудно, отколкото за горско стопанство. Но аз лично съм приятно изненаден от обнадеждаващите признаци през последните 5 години, защото не очаквах такава съпричастност от страна на риболовните компании. Главна буква И. Така, начинанията на едрия бизнес се определят от едно основно условие – печалбата, което обаче накърнява чувството за справедливост у повечето от нас. Горното означава, че в зависимост от обстоятелствата всеки бизнесмен може да извлича максимални печалби, поне на първо време, като ощетява околната среда и останалите хора. Днес от това се възползват най-вече риболовците в някои райони, за които не се определят квоти, както и големите международни дърводобивни компании, наемащи на краткосрочни договори участъци в джунглата, в което пък ги улеснява корумпираността на местните политици и некомпетентността на реалните собственици. Доскоро това бе обичайна практика и за нефтените компании, до аварията с нефтопровода в пролива Санта Барбара през 1969 година. Запетая и минните компании в Монтана, преди да влязат в сила новите закони, задължаващи да ги възстановяват нанесените щети. Когато има ефективна държавна регулация и обществото е наясно за екологическите проблеми,
Отговорно постъпващите компании обикновено изтласкват от пазара безотговорните, но когато тези условия липсват, най-често се получава тъкмо обратното. Много лесно е да сипем огън и жупел по бизнеса, защото, видите ли, той преследва собствените си интереси, пренебрегвайки тези на всички останали. Но само за обвинения едва ли ще променим статуквото. Обвинителите май забравят факта, че големите компании се занимават не с благотворителност, а с бизнес, и се задължават пред своите акционери да постигат печалби за оговорката, разбира се, това да става с законни средства. А според американските закони всеки изпълнителен директор подлежи на отговорност, ако е злоупотребил с гласуваното му доверие, т.е. ако не е изпълнил задълженията си към акционерите и е ръководил компанията си по начин, който се е отразил отрицателно на печалбата. Например, през 1919 година. Знаменитият Хенри Форд е осъден от акционерите на компанията, защото вдига максималната заплата на работниците си по $5 на ден. И съдебните заседатели стигат до едно Соломоново решение: хуманизмът е нещо хубаво, но бизнесът си е бизнес и ако не носи печалби, няма и смисъл да го има. Но нашите обвинения пренебрегват и още нещо – отговорността на самото общество за това, че е позволило на бизнеса, макар и косвено, да се облагодетелства за негова сметка. Например, то все още не задължава минните компании да почистват и продължава да купува дървени изделия, чието производство създава екологически проблеми. В крайна сметка тъкмо обществото, директно или чрез своите политици, може да лиши от смисъл, да го направи губещо, всеки деструктивен бизнес и да го обяви извън закона. По същия начин то може да стимулира, не само финансово, и всяко конструктивно начинание. Винаги може да даде под съд ощетилата го компания, както и направи след авариите за Ексън Валдес, нефтопровода в Северно море и химическия завод в Бопъл. Винаги може да бойкотира продуктите на онези компании, които не насят поражения върху околната среда. Спомнете си кое всъщност притесни такива гиганти като Home Depot и Unilever. Може също да накара служителите на тези компании да се срамуват, че работят за тях и да скочат срещу шефовете си. Може да застави правителството да сключва договори само с компании с безупречна екорепутация, както направи норвежкото с Шеврон. Може да принуди парламентаристите си да прокарат нужните закони, както стана в щатите през 70-те и 80-те години, когато най-сетне се взеха мерки срещу негативните последствия от рудодобива. На свой ред идрият бизнес може да оказва натиск върху своите доставчици, който нерядко е по-ефикасен от обществения или държавния. Например, когато американското общество се стресна от зачестилите случаи на болестта луда крава, а Държавната комисия по храните и лекарствата наложи строги мерки за ограничаване на епидемията, в продължение на 5 години производителите на местни продукти отказваха да се съобразят с тях под предлог, че им излизали твърде скъпо. Но когато ги прие и Макдоналдс, щом намаля търсенето на неговите хамбургери, производителите кликнаха само след седмица. Или, по думите на един представител на корпорацията, защото имаме най-голямата потребителска кошница в целия свят. Следователно задачата на обществото е да разбере кои звъна от веригата са най-податливи на натиск. В горните случаи такива се оказаха Макдоналдс и Home Depot, но не и месопроизводителите, дървосъкачите или златните мини. Съзнавам, че някои читатели може би ще се разочароват и дори възмутят от твърдението, че цялото общество носи отговорност за порочните практики в бизнеса. Да, аз смятам, че ако иска да опази околната среда, обществото трябва да поема и поне част от допълнителните разходи за онези дейности, които не я ощетяват и които всеки разумен бизнесмен би приел като съвсем нормално условие. Вероятно някой ще възрази, че по този начин игнорирам моралните повели, а именно, че бизнесът трябва да се ръководи от нравствени принципи, независимо дали има полза от това. Тук бих припомнил един добре известен факт от световната история: във всяко сложно устроено общество, чието членове са контактували с индивиди, с които не са били свързани по семеен или родов признак, винаги се е стигало и до намеса от страна на властите, защото не е имало друг начин да бъдат утвърдени тази нравствени принципи. Да, позоваването на тях е една от предпоставките за морално поведение, но само по себе си то не е гаранция за такова. Колкото до това, че основната отговорност за действията на бизнеса пада всъщност върху обществото, смятам, че този извод е по-скоро обнадеждаващ. Аз просто избягвам морализаторския тон и не боравя с категории като добро и лошо, алтруистично и егоистично или правилно и погрешно. Приемете мнението ми като една прогноза, базирана на онова, което съм констатирал в миналото.
А то ми подсказва, че бизнесът ще се промени само ако обществото започне да изисква от него друго поведение, като го поощрява и санкционира в зависимост от това дали изпълнява неговите условия. И ако искаме бизнесът да промени досегашното си отношение към екологическите проблеми, нека първо променим собственото си отношение към случващото се. Глава зви. Съва е тайер голям тър като един пладер едно. Какво на и подсказва всичко това днес? Кратки уводни слова. Кои са най-сериозните ни проблеми? Какво би станало, ако не успеем да ги решим? Да. Живееш днес в Лос-Анджелес. Заядливите опоненти. Разликите между тиналото и настоящето. Имаме ли основания за надежда? Главна буква В. Предните глави търсихме отговори на следния въпрос. Защо човешките общества, минали и настоящи, успяват или се провалят в решаването на екологическите си? Тическата полза от тази книга, какво ни подсказва всичко това днес? Чески проблеми, пред които са изправени днешните общества, и времевите рамки, в които те се развиват, за да застрашат и нашето оцеляване. За да покажа как назряват самите проблеми. Едно става дума за една добре позната релия от Холандия, отводнен обработваем участък от маршите, защитен от морето с дига, която Даймънд използва като разгърната метафора. Но както ще се увери читателят, полдерът намира и своя балкански аналог, защото всички трябва да се научим да се простираме според чергата си. Ми, ще дам един съвсем конкретен пример. Мястото, на което прекарах последните 39 години от живота си, Южна Калифорния. След това ще разгледам и възраженията, които най-често се отправят днес, за да се омаловажат екологическите проблеми. И тъй като половината ми книга бе посветена на някои древни общества, с презумпцията, че това ще послужи за урок на съвременните, аз ще се постарая да посоча и разликите между древния и днешния ни свят, за да извлечем и по-пълноценна поука от своето минало. И накрая, в раздела «Основна и препоръчителна библиография», ще дам и конкретни указания за тези, които все още се питат, какво бих могъл да направя аз по въпроса? Лява двойна английска кавичка. Главна буква – С. Поред мен най-сериозните ни екологически проблеми в миналото и днес могат да бъдат класирани в 12 категории. 8 са играли много съществена роля и в миналото, а останалите 4 – енергията, фотосинтезният таван, токсичните химикали и атмосферните промени са придобили по-сериозни измерения едва в последно време. Първите 4 обхващат съсипани или осезателно намалели природни ресурси, а следващите 3 – техните тавани. После идва ред на още 3, в които влизат вредните неща, които произвеждаме или разместваме в своята дейност, а последните 2 са от демографско естество. Да започнем с ресурсите, които унищожаваме или губим, естествените хабитати, източниците на некултивирани или диви храни, биологическото разнообразие и почвите. Едно. Факт е, че ние все по-бързо унищожаваме естествените хабитати на нашата планета или пък променяме радикално техния облик, превръщайки ги в градове, села, ниви, пасища и пътища, че даже и игрища за голф. Изчезващите хабитати, около които се разгарят най-много дискусии, са горите, естествено влажните земи, кораловите рифове и океанското дъно. Както споменах и в предната глава, повече от половината гори на Земята вече са намерили друго приложение и ако се запази сегашният темп на тази конверсия, в близките 50 години същото ще сполети и поне една четвърт от останалите. Само че изчезването им ощетява и нас, хората, защото горите ни дават дървесина и други суровини, а и защото функционират като екосистеми и опазват водните корита, ограничават ерозията, стимулират естествения водоврат, което ще рече и валежите, и осигуряват естествена среда за повечето сухоземни растения и животни на нашата планета. Точно за това обезлесяването е било важен фактор, ако не и най-същественият, във всички социални колапси от миналото, които разгледахме в тази книга. А както стана дума още в глава и, опасения буди не само унищожаването и конвертирането на горите, но и структурните промени в оцеляващите за сега хабитати. Освен всичко друго, те излагат на огромен риск горите, чапърлите и саваните, защото последните много полесно стават жертва на стихийни пожари. Но изчезват и редица други ценни хабитати. На първо място това са естествено напояваните влажни земи, които всъщност страдат много повече от структурните трансформации в сравнение с горите. Последствията за човека се изразяват във влошеното качество на питейната вода, което пък касае и риболовните райони. Дори тези в открития океан зависят от обраслите с мангро крайбрежни тресавища, защото в тях протичат най-ранните фази в развитието на много морски видове.
Близо една трета от кораловите рифове в света, океански еквивалент на джунглите, тъй като приютяват огромна част от морските обитатели, вече сериозно са пострадали. Ако продължаваме в същия дух, до 2030 година, и останалите ще се свият поне на половина. Изчезването им се дължи най-вече на динамита, използван от риболовците, но и на прекалено многото водорасли, океанския аналог на плевелите. Техният бум се дължи и на това, че рибарите излавят поедрите риби, хранещи се с водорасли, и на вредните седименти и прочие замърсители, изтичащи от сушата. Към горното се добавя и обезцветяването на самите корали, предизвикано от покачващата се температура на океанската вода. В последно време особено загриженост будят пораженията, нанасяни от траловете върху океанското дъно и обитаващите го видове. 2. Така наречените диви морски храни, най-вече рибите и в по-малка степен мидите, осигуряват и една голяма част от протеините, които консумираме. На практика тази консумация ни излиза почти без пари, като изключим разходите по улавянето и транспортирането на рибите. По-същественото е, че покрай промишления риболов намалява необходимостта да се отглежда домашни животни на сушата. Близо 2 милиарда хора на Земята, в по-голямата си част, бедни, зависят за своите протеини от океана. И ако тези ресурси се стопанисват по-грижливо, броят на рибите ще остане стабилен и ще можем да разчитаме на тях за неограничени срокове. За съжаление обаче проблемът, наречен трагедия на общата собственост, глава зива, най-редовно подрива усилията в тази насока и огромното мнозинство риболовни райони в света вече са изчерпани или стремително западат, глава XV. Нека не забравяме, че прекомерната експлоатация е ускорила краха на немалко общества в миналото, справка Великденският остров, Мангарева и Хендерсън. Днес риби и скариди се отглеждат и в специални изкуствени акватории. Това по принцип е обещаващо начинание, защото е и най-евтиният начин за добиване на животински протеини. В някои отношения обаче аквакултурата, във вида, в който я практикува днес, осложнява допълнително проблема с свиващите се риболовни райони. Изкуствено развъжданите риби се хранят най-вече със свои диви посестрими, но изяждат 20 пъти повече, отколкото наддават на тегло. Съдържанието на токсини в тях е и много по-голямо в сравнение с рибите на свобода. А и култивираните най-редовно бягат от развъдниците и се кръстосват с диви, като по този начин увреждат генетично цели популации в океана, защото са селектирани да растат бързо, но за сметка на съпротивителните си способности. Шансовете за оцеляване на култивираната сиомга са 50 пъти по-малки от тези на дивата. Запетая използваните в развъдниците хранителни смески замърсяват и евтрофицират околните морски и океански води. И тъй като изкуственото развъждане излиза по-евтино от океанския риболов, падат и пазарните цени на рибните продукти, което пък принуждава риболовците да експлоатират още по-интензивно морските ресурси, за да запазят предишните си доходи. 3. Един значителен дял от дивите видове, като популации и генетично разнообразие, вече е изгубени, ако този темп се запази. В рамките на следващите 50 години подобни тежки загуби ще претърпят и останалите, които досега запазват предишните си нива. Някои биологични видове, като големите дивни животни и растенията с дивни плодове или добра дървесина, очевидно представляват ценности за нас, хората. Сред многобройните общества в миналото, които сами са се ощетили, унищожайки такива видове, са жителите на Великденския остров и Хендерсън, чието съдби бяха коментирани и в тази книга. Но когато загубата на биоразнообразие се изразява в изчезването на по-невзрачни и недотам интригуващи твари, често се чуват и противоположните реакции, много важно. За хората ли ще мислим сега или за разни охлювчета и тревички? Тези хора обаче пропускат едно много съществено обстоятелство. Целият естествен свят се състои от диви видове, предлагащи ни безплатно най-различни услуги, които щяха да ни излизат скъпо и прескъпо, ако ни се налагаше да ги извършваме сами, да не говорим, че в повечето случаи това е и невъзможно. Елиминирането на такива дребосъци би могло да има крайно печални последици за хората, също както и отстраняването на някои незначителни наглед детайли от конструкцията на самолета. В случая примерите са безбройни, някои невзрачни твари като земните червеи регенерират почвата и поддържат нейната текстура, една от причините, поради които падна нивото на кислорода в камерата биосфера 2 и пострадаха нейните обитатели, а един мой колега бе усекатен, бе липсата на подходящи червеи, които да стимулират газообмена между почвата и атмосферата, бактериите в почвата, фиксиращи количеството на жизнено необходимия за растенията азот, който иначе ще трябва да им го осигуряваме във вид на скъпи изкуствени торове, пчелите и другите насекоми,
които опрашват растенията. При това абсолютно безплатно, представете ли си колко щеше да ни струва, ако трябваше да опрашваме всеки цвят на ръка. Точка и запетая птиците и бозайниците, които разпръскват дивите плодове. До сега никой лесовърът не е успял да отгледа някое от по-ценните дървета на Соломоновите острови, чието семена се разпространяват в природата от тази. Нар, плодни или горски прилепи, вид птероподи, които вече са пред изчезване. Елиминирането на китовете, акулите, мечките, вълците и всички поизявени хищници, морски и сухоземни, би променило цялата хранителна верига, в която те са само брънки, както и всички онези диви растения и животни, които декомпозират отпадъците и рециклират хранителните съставки, за да ни осигуряват чиста вода и въздух. 4. Почвите на обработваемите земи, на които се отглеждат земеделски култури, се топят чрез предизвиканата от водата или вятъра ерозия с темп, надвишаващ от 10 до 40 пъти този, с който се образуват самите почви, и от 500 до 10 000 пъти този на естествената ерозия на горските почви. И тъй като темпът на ерозията е несравнимо по-висок от този на формирането, това чисто и просто означава загуба на почва. Например, близо половината от най-горния почвен слой в Айова, където се събират едни от най-високите земеделски добиви в САЩ, е ерозирал през последните 150 години. При последната ми визита моите домакини ми показаха като нагледен пример един църковен двор. Самата църква е била построена през Зиксви. Сред земеделски ниви от тогава насам е функционирала именно като храм, докато околните земи са били обработвани по обичайния начин. Вследствие на това почвата е ерозирала много по-трагично в земеделските участъци, отколкото в църковния двор, който днес изглежда като малък цветущ остров, издигащ се на 2-3 метра над заобикалещото го море от ниви. Други видове щети върху почвата, предизвикани от земеделските практики, включват селенизацията, която обсъдихме в глава и, зия, загубата на плодовитост. При обработването почвата губи много по-бързо хранителните си съставки и не може да ги възстанови по естествен път, както и окисляването или алкализацията. Всички тези вредни въздействия са довели и до сериозни увреждания в световен мащаб, според различните оценки от 20 до 80 знак за процент от всички почви на Земята, тъй като постоянно увеличаващото се население се е нуждаело и от все повече обработваеми площи. Подобно на обезлесяването, тези почвени проблеми също са допринасяли за всички колапси в миналото, които обсъдихме в тази книга. Главна буква – С. Следващите три проблема са свързани с таваните, или пределните количества на енергията, прясната вода и фотосинтезните способности. Въпросните тавани обаче не са твърдо усетановени, защото за разлика от тези на стаите ни са меки и разтегливи. А това пък означава, че можем да извличаме все по-големи количества от нужните ни ресурси, но и цената им непрестанно ще расте. 5. Най-големите енергийни източници в света, особено за индустриалните общества, са земните горива, нефтът, природ, ният газ и каменните въглища. Много често чуваме, че тепърва предстои откриването на още по-големи нефтени и газови находища и че залежите на въглища в земните недра са толкова внушителни, че на практика са неизчерпаеми, но напоследък се налага мнението, че поне тези на нефт и природен газ, с които разполагаме, ще се изчерпят в рамките на следващите няколко десетилетия. Това, разбира се, не означава, че ще останем без капка нефт и природен газ, а просто че следващите находища ще бъдат още по-дълбоко в земните недра, което ще рече по-големи замърсявания и производствени разходи, както и по-големи щети върху околната среда. Освен това, земните горива съвсем не са нашите единствени енергийни източници. Подолу ще се спра на проблемите, които създават техните алтернативи. 6. В по-голямата си част световните сладководни запаси вече се използват за изкуствено напояване и в промишлеността, както и за някои строго локализирани цели като транспортни коридори, рибни стопанства и места за отдих. Онези реки и езера, които все още не са намерили подобни приложения, най-често се намират сравнително далеч от по-големите населени пунктове, където живеят и потенциалните им потребители, както е в Северо-Западна Австралия, Сибир или Исландия. Но в цял свят подземните водоизточници се изразходват с темп, надвишаващ този на естественото им възстановяване, което означава, че в един момент те може и да пресъхнат. Да, можем да си правим питейна вода, като обезсолеваме морската, но това е свързано с огромен разход на пари и енергия, особено когато тази обезсолена вода трябва да се върне пак в земните недра.
Ето защо десалинизацията може и да дава благотворен ефект на определени места, но този метод е прекалено скъп, за да реши световния проблем с недостига на питейна вода. Анасазите и маите са пример за общества, които в миналото не са успели да се справят с него, а днес над милиард души в света са лишени от достъп до надеждни и най-вече безопасни източници на питейна вода. 7. На пръв поглед ние разполагаме с неограничени количества слънчева топлина, което пък предполага, че и възпроизводителните способности на планетата ни също са неограничени. В последните 20-ина години обаче стана ясно, че това не е така, и то не само защото растенията виреят зле в арктическите и пустинните области, ако човек не се погрижи да им осигури топлина или вода. Всъщност слънчевата енергия, полагаща се на декар Земя, е строго фиксирана чрез тази нар. Фотосинтеза, затова и темпът, с който се развиват растенията, зависи от температурите и валежите. Но количеството на слънчевата светлина се определя и от други фактори, например геометрията и биохимическите процеси в самите растения, дори и да абсорбират абсолютно всеки фотон от озарилата ги светлина. През 1986 година бе изчислен и таванът на тази енергия. Оказа се, че хората вече оползотворяват близо 50% от фотосинтезните процеси на Земята, за да отглеждат земеделски култури и поддържат горски плантации или пък игрища за голф, а останалите просто се прахосват, например количествата светлина, които падат върху такива неодушевени обекти като бетонните сгради и автострадите. Ако се запази същият темп на демографския прираст и особено на неговия ефект върху околната среда в тази 12, отчетен през 1986 година. Запетая още към средата на Скси век ще постигнем и оптималното, 100%-ово, оползотворяване на фотосинтезните способности на нашата планета. А това пък означава, че една огромна част от слънчевата светлина ще се използва само за нуждите на човека и ще остава съвсем малко за естествените гори. Главна буква – С. Следващите проблеми, 3 на брой, са свързани с вредните неща, които ние самите създаваме или разместваме в природата, токсичните химикали, чуждоземните видове и атмосферните газове. 8. Химическата промишленост, както и някои други отрасли, произвежда и изхвърля в околната среда много отровни вещества, част от които са по-скоро противоестествени и синтезирани единствено от хората, а други се получават и по естествен път, но в съвсем малки концентрации, като живака. Дялът на произвежданото и изхвърленото от човека е несравнимо по-голям от този на природата, например хормоните. Най-сериозни опасения вдъхват инсектицидите, пестицидите и хербицидите, чийто ефект върху птиците, рибите и останалите животни е описан още през 1962 година. От Рейчел Карсън в Тиха пролет. Но от тогава насам бе установен и друг тревожен факт, че токсичният ефект е още по-осезателен върху нас, хората. Затова и днес на скамейката на подсъдимите се споглеждат неловко не само тези инсектициди, пестициди и хербициди, но и живакът и още някои метали, огнеопасните химикали, фреоните, перилните препарати и тази нар, детергенти, както и компонентите на повечето пластмасови изделия. Ние поглъщаме тези чудеси с храната и водата, вдишваме ги с въздуха и ги абсорбираме с кожите си. Макар и в нищожни концентрации, те причиняват вродени увреждания и психични отклонения, а също и разбиват, кога временно, кога завинаги, имунните ни системи. Някои действат и като ендокринни дисруптори, защото разстройват нашите репродуктивни способности, имитирайки или блокирайки ефекта на собствените ни хормони. Вероятно техен е и основният принос за стремително намалелите през последните десетилетия количества сперма в много човешки популации, както и зачестяващите случаи на стерилитет при иначе нормални двойки. Да припомним и още една обезпокоителна тенденция, увеличаващата се средна възраст на встъпващите в брак, типична за много съвременни общества. Според най-умерените оценки само в щатите смъртните случаи, дължащи се на замърсения въздух, са над 130 000 годишно. Много от тези химикали се разлагат изключително бавно в околната среда, като от ДДТ и поливинил хлоридите, или изобщо не го правят, като живака, затова и се задържат твърде дълго в нея, преди да бъдат отмити. По тези причини разходите за почистването на много замърсени райони в САЩ са от порядъка на милиарди долари. Хъдсън, заливът Чезапиек, аварията на Ексън Валдес и Точка. Но степента на замърсяване в щатите е направо скромна в сравнение с бившия Съветски съюз, Китай и рудодобива в повечето страни от третия свят, където евентуалните разходи биха достигнали умопомрачителни размери. 9.
Под чуждоземни видове разбирам онези растения и животни, които хората било преднамерено, било съвършено случайно пренасят от родните им места на други, за които те не са характерни. Някои от тях несъмнено представляват ценност за нас в качеството си на земеделски култури, домашни животни и декоративни растения. Но други застрашават популациите на местните видове, с които влизат в контакт, защото ги изяждат, паразитират върху тях, заразяват ги или просто ги побеждават в борбата за съществуване. Ефектът на пришълците често е катастрофален, защото местните нямат нужния еволюционен опит и не устояват на конкуренцията им, подобно на човешките общества, сблъскали се за първи път с едра шарка или спин. До сега са регистрирани стотици случаи, в които пришълци са причинявали еднократни или периодични щети за стотици милиони и дори милиарди долари. Примерите от поново време включват докараните в Австралия зеци и лисици, петнистата червена метличина и листатата млечка в Монтана, глава и вредителите и патогенезите по дърветата, земеделските култури и добитъка, да си припомним чумите, опустошаващи американските кестени и брестове. Пръшмерите от древността включват случайно пристигналите на Великденския остров плъхове, които са ускорили изчезването на местните палми, тъй като са гризели орехите им или пък са изяждали яйцата и малките на гнездящите там птици, което важи и за Хендерсън и още много тихоокеански острови. 10. Сред продуктите на човешката дейност са и газовете, изпускани в атмосферата, където те разбиват защитния озонов слой, например фреоните от хладилните инсталации, или пък усилват парниковия ефект, тъй като абсорбират слънчевата светлина и така стимулират и глобалното затопляне. Пагубен е и ефектът на въглеродния двуокис, отделян при изгаряне, и който всички хора издишват, както и метанът, отделян при ферментационните процеси в преживните животни. Да, СО2 винаги е присъствал в атмосферата, в природата стават и стихийни пожари, а и повечето живи твари не спират да го издишват, а също и да изхвърлят метан от телата си, но изгаряните от нас дървета и земни горива значително увеличават дяла на първия, а нашите стада този на втория. От много години учените спорят за реалността, причината и степента на глобалното затопляне. Дали сегашните температури действително са по-високи от всякога и ако е така, сколко са се повишили и дали хората са основната причина за това? Повечето учени са съгласни, че въпреки ежегодните колебания на температурите, очевидно е налице тенденция към общо затопляне, която пък напоследък се засилва, а хората са ако не единствената, то поне една от основните и причини. За сега не е ясно до кога ще се запази сегашният темп на покачване и дали средните температури ще се вдигат само с 1.5 или с цели 5 през следващото столетие. Тези цифри не впечатляват особено на пръв поглед, но не зле да припомним, че в апогея на последната ледникова епоха средните температури са били само с 5 градуса по-ниски от сегашните. Тук някой ще каже, че няма защо да се притесняваме, би трябвало даже да се радваме на глобалното затопляне, защото то ще стимулира земеделието. Проблемът е, че и в този случай ще има не само облагодетелствани, но и ощетени. Земеделските добиви в постудените ареали със сигурност ще скочат, но за сметка на тези, които и сега са достатъчно топли. В Монтана, Калифорния и много други места с сух климат стопяването на снежните шапки на планините най-вероятно ще увеличи наличните количества вода за домакински нужди и изкуствено напояване, които досега ограничаваха земеделието на тези ширини. Покачването на морското ниво пък застрашава за опустошителни наводнения и ерозия по ниските гъстонаселени равнини и речни устия в крайбрежните зони. Особено уязвими в това отношение са Холандия, Нидерландия, ниската земя, Бангладеш и източното крайбрежие на САЩ, много тихоокеански острови, крайморските и крайречни градове в Обединеното кралство, в това число и Лондон, както и Индия, Япония и Филипините. Глобалното затопляне би имало и своите осезателни, но трудно предвидими вторични ефекти, които също биха създадали изключително сериозни проблеми, например климатичните промени, които ще настъпят, ако се стопи ледената покривка на Арктика. Главна буква О. Стават още два проблема, свързани с демографския прираст. 11. Всички знаем, че населението на Земята бързо расте. Това пък означава, че все повече хора се нуждаят от храна, пространство, вода, енергия и други ресурси. Темпът, а дори и насоката на този прираст варират значително в света, като най-високи показатели, над 4 знак за процент годишно, са измерени в някои страни от третия свят, а най-ниски, до 1 знак за процент, в някои страни от първия като Италия и Япония. Отрицателен прираст се наблюдава в тези страни, които
които изпитват сериозни затруднения в сферата на общественото здравеопазване като Русия и африканските държави, където са регистрирани най-много болни от СПИН. Общо взето, всички учени са съгласни, че населението на света се увеличава, но заговорката, че темпът не е така висок, както преди 1-2 десетилетия. Затова пък се водят ожесточени спорове дали този брой ще се стабилизира на определено ниво, примерно когато стане двойно по-голям от днешния, и кога ще се случи това, дали след 30 или 50 години. Разбира се, има и такива, които смятат, че броят на хората ще продължи да се увеличава и след това. В случая функционира още едно входящо устройство, определено като демографска асиметричност или популационен импулс. Действието му се изразява в непропорционално големият брой деца и млади хора в репродуктивна възраст, наблюдаван днес на Земята, който пък се дължи на демографския бум в последно време. Хайде сега да посметаме. Да предположим, че всяка семейна двойка в света реши да си роди само две деца. Това е приблизително точният брой на децата, с който би могло да се поддържа неизменен общият брой на населението на Земята за неограничен срок, защото тези две деца ще заемат вакантните места на своите родители, когато умрат. Математиците биха пояснили, че те трябва да са не две, а 2.1, защото е редно да се отчитат бездетните двойки, както и факта, че не всички деца ще встъпят след време в брак. Но дори и при това положение населението на света ще продължи да расте поне в рамките на следващите 70 години по простата причина, че младите хора, които днес са в разцвета на силите си или навлизат в тази възраст, са много повече от позастаралите и прецъфтели индивиди. В последните десетилетия проблемът с растящото население на Земята привлича все повече внимание и стана причина за появата и на движения като това за нулев демографски прираст, чиято цел е ако не спирането, то поне забавянето на това увеличение. 12. Всъщност от значение е не толкова общият брой на хората, колкото оказваното от тях въздействие върху околната среда. Ако по-голямата част от 6 милиарда души, които в момента обитават планетата, се намираха в някоя криогенна камера, без да се хранят, дишат или метаболизират, техният внушителен брой очевидно нямаше да създава никакви екологически проблеми. Но тъй като това, разбира се, е невъзможно, нашият брой създава проблеми по силата на простия факт, че ние сме не само потребители на ресурси, но и производители на отпадъци. И въпросното въздействие, което всеки един от нас осъществява като използва ресурси и изхвърля отпадъци, варира значително по света, като е най-високо в първия и най-ниско в третия свят. Тоест всеки гражданин на САЩ, Западна Европа и Япония консумира средно 32 пъти повече ресурси, включително и земни горива, и изхвърля 32 пъти повече отпадъци, отколкото жителите на третия свят, снимка 35. Но и слабото въздействие с времето става доста по-осезателно по две причини. Първо, вдига се жизненият стандарт в страните от третия свят, чието жители виждат и естествено искат да живеят човешки. Тази е като тези от първия. Втората е имиграцията, легална и нелегална, на много представители на третия в първия свят, които бягат от политическите, икономически и социални проблеми в родните си страни. И тази масирана имиграция днес е основният фактор, допринасящ за демографския прираст в САЩ и Европа. По същата причина най-важният демографски проблем на днешния свят като цяло е невисокият темп на прираста в Кения, Руанда и някои други бедни страни от третия свят. Независимо, че той определено създава проблеми на самата Кения или Руанда и е най-дискутираната тема напоследък. Всъщност най-големият проблем е засилващото се общо човешко въздействие върху околната среда, дължащо се на повишаващите се жизнени стандарти в третия свят и преместването на огромни човешки маси в първия, които възприемат и неговите стандарти, с всичките им активи и пасиви. Има и немалко оптимисти, които твърдят, че светът може да издържи и два пъти по-голям брой хора, тъй като отчитат само увеличението на общия им брой, но не и това на въздействието върху околната среда на глава от населението. Но аз поне до сега не съм срещал учен, който сериозно да мисли, че светът би могъл да издържи и 12 пъти по силно въздействие, а това неминуемо ще стане, ако всички жители на третия свят достигнат жизнения стандарт на първия. Тук някой ще забележи, че тази цифра, 12, не отговаря на горната, 32. Защо се получава така ли? Вярно е, че в момента най-силно въздействие върху околната среда оказват жителите на първия свят, но те отстъпват значително по брой на третия. Така че дори и само китайците да достигнат жизнения стандарт на първия свят, а този на всички други остане непроменен,
Това ще удвои нашето общо въздействие върху околната среда. Глава за яй. И така, хората от третия свят купнеят да достигнат стандартите на първия. И този купнеж придобива конкретни измерения, тъй като те също гледат телевизия, което ще рече и безчислените реклами на продукти, продавани от първия на техния свят, и наблюдават как се държат туристите, пристигащи в техните страни. Днес дори и в най-затънтените селца и бежански лагери, хората знаят за външния свят. И гражданите на третия свят са насърчавани в тези си стремления не от друг, а от самия първи свят и агенциите за развитие към ООН, които им втълпяват, че те могат да осъществят своя блянако, разбира се, водят правилна политика, балансират своите национални бюджети и инвестират в образованието, инфраструктурата и тази. Но, само че никой от ООН и от политиците на първия свят не иска да признае, че този блян всъщност е неосъществим, просто планетата ни няма да издържи, ако и жителите на третия свят достигнат същия жизнен стандарт като тези на първия. Освен това и първият свят не е в състояние да разреши тази дилема, като блокира усилията на третия да го настигне. Факт е, че Южна Корея, Малайзия, Сингапур, Хонконг, Тайван и Мавриций вече са го направили или са близо до успеха, Китай и Индия напредват все по-бързо в тази насока, а те богати западноевропейски страни, които създадоха Европейския съюз, вече приеха в редиците си и 10 бедни страни от Източна Европа, с което се ангажираха и да им помогнат в надпреварата. Тук трябва да поясним нещо. Дори и да го нямаше това огромно население на третия свят, първият не е в състояние да поддържа със собствени сили сегашните си завидни стандарти, защото той самият не е в особено стабилно състояние, защото изчерпва собствените си ресурси, включително и тези, които внася от третия свят. Но на настоящия етап ще се сметне за политически несъстоятелен жест, ако лидерите на първия свят предложат на собствените си гласоподаватели да понижат доброволно свой жизнен стандарт, дори и това да означава просто да намалят темпа на производството и изхвърлянето на отпадъци. И какво ще се случи, когато в един момент всички жители на третия свят си дадат сметка, че техният блян е неосъществим, а тези от първия, на които те се стремят да подражават, най-егоистично отказват да се разделят с досегашния си начин на живот. Животът е пълен с примери за мъчителни компромиси, но като че ли най-болезнен ще е този, който трябва да постигнем още сега, не само да насърчаваме и помагаме на всички хора на Земята да постигнат по-висок жизнен стандарт, но и да не минираме този стандарт с недалновидното експлоатиране на световните ресурси. Представих тези 12 проблема, сякаш са някакви отделни неща. Всъщност те са свързани, всеки проблем изостря другия или осложнява допълнително решаването му. Например, демографският прираст се отразява и на останалите 11 проблема. Повече хора означава и по-мащабно обезлесяване, повече токсични отпадъци, по-голямо търсене на рибни продукти и тази. Но енергийният проблем е свързан с други проблеми. Първо, потреблението на земни горива значително допринася за парниковия ефект, а опитите за компенсиране на загубите на плодородни почви чрез използването на изкуствени торове осложняват допълнително ситуацията за създаването им също са необходими земни горива. Тъй като тези ресурси са ограничени, това повишава нашия интерес към ядрената енергия, която обаче крие и най-големи рискове от токсично замърсяване в случай на авария, а наред с това оскъпява и опитите ни да решим проблема с оскъдните запаси от прясна вода, като обезсолеваме океанската. Изчерпването на риболовните райони и другите източници на диви храни предполага още посилен натиск върху добитъка, земеделските култури и аквакултурните площи, което пък води до още по-голямото обедняване на плодородните почви и евтрофикацията на океанските води. Проблемите с обезлесяването, недостига на вода и обедняването на почвите в третия свят пък стимулират въоръжените конфликти и съответно притока на бежанци в първия свят. В момента нашето глобално общество е поело по крайно рискован курс, а всеки от изброените 12 проблема, допринасящи за общата нестабилност, е напълно достатъчен, за да ограничим в поразумни рамки своя начин на живот през следващите няколко десетилетия. Те са като бомби с часовников механизъм, които могат да избухнат през следващите 50 години. Например, изсичането на джунглите, непопадащи в системата на националните паркове, вече на практика е приключило на Малайзия. Най-горещите политически точки в съвременния свят. Най-горещите екологически точки в съвременния свят.
полуостров и ако се запази сегашният темп, ще приключи след по-малко от десетилетия и на Соломоновите острови, Филипините, Суматра и Сулавеси, а до четвърт век и в световен мащаб за изключение може би на части от басейните на Амазонка и Конго. По същия начин ще изчерпим или съсипем и повечето останали риболовни райони в света, както и всички почисти, ефтини или просто достъпни запаси от нефт и природен газ и само след няколко десетилетия ще ударим фотосинтезния таван на планетата. Според прогнозите след по-малко от половин век глобалното затопляне ще достигне такива стойности, че една значителна част от дивите животински и растителни видове ще бъде изправена пред прага на гибелта. Често ме питат, кой е най-големият демографско-екологически проблем, пред който е изправен днешният ни свят? Най-често на езика ми се оказва следният отговор. Най-важният ни проблем е неправилната перспектива, защото тя ни пречи да идентифицираме най-важния си проблем. Строго погледнато, това е и най-верният отговор, защото всеки от изброените проблеми може да ни нанесе сериозни вреди, ако остане неразрешен, а на всичкото отгоре, те са и взаимно свързани. Дори да се справим с 11 от тях и да остане само един, пак ще сме загазили, независимо кой е нерешеният проблем. Така че трябва да се вземем в ръце и да ги решим окончателно. Но тъй като напредваме все по-бързо по свой рискован курс, аз смятам, че всички световни екологически проблеми със сигурност ще намерят решение, по един или друг начин, и то още докато са живи нашите деца. Единственият въпрос е дали това решение ще бъде приятно. По наш избор, или ще приеме далеч по неприятни форми, войни, геноцид, глад, епидемии или социални колапси. Вярно е, че тези явления са били ендемични през цялата ни история, но честотата им расте съобразно екологическите щети, демографския натиск и проистичащите от тях мизерия и политическа нестабилност. Примерите за нелицеприятни решения на екологическите и демографските проблеми изобилстват и в съвременния, и в древния свят. Да си припомним геноцида в Руанда, Бурунди и бивша Югославия, гражданските войни в съвременен Судан, Филипините и Непал, както и в родината на древните Маи, Пра. Историческият канибализъм на Великденския остров, Мангарева и сред древните Анасази, гладът в много днешни африкански страни, а в миналото и на Великденския остров, епидемията от СПИН, вече бушуваща в Африка, но имплицитно присъстваща и в целия останал свят. Абдикирането на държавата в съвременна Сомалия, Соломоновите острови и Хаити, както и при древните Маи, крайният изход може и да не бъде толкова драстичен. Например, явленията от рода на геноцида в Руанда и Хаити могат да обхванат само развиващите се страни, а ние, жителите на първия свят, да запазим повечето си придобивки. Но дори и в този случай ще бъдем изправени пред крайно нерадостно бъдеще, изпълнено с тероризъм, хронични войни и епидемии. Освен това е съмнително дали първият свят ще се умее да запази сегашния си завиден начин на живот под напора на заливащите го вълни от отчаяни имигранти, бягащи от колабиралите си родни страни, чието брой непрекъснато ще расте. Тук бих припомнил моята версия за края на гърдаровата ферма и нейния импозантен краварник, заляти от вълни гренландски викинги, бягащи от своите мизерни стопанства, в които вече не е имало нищо за ядене. Но преди да приемем вероятността да се сбъдне този едностранчив и песимистичен сценарий, нека хвърлим един по-задълбочен поглед върху проблемите, с които се сблъскваме днес. А това, надявам се, ще ни вдъхне и известна доза умерен оптимизъм. Главна буква – З. А да не прозвучат твърде абстрактно изброените доводи, сега ще се постарая да покажа как всичките тези 12 проблема се отразяват на начина на живот в онази част на света, която познавам и най-добре, защото живея там, а това е Лос-Анджелес, Южна Калифорния. Вече споменах, че съм израснал на източното крайбрежие, а после живях и няколко години в Европа. За първи посетих Южна Калифорния през 1964 година. Тя ми се понрави от първия миг и се преместих там още през 1966 година. Това ми позволи да наблюдавам и всички промени в Южна Калифорния през последните 39 години, които чувствително намалиха привлекателността и в моите очи. По световните стандарти южнокалифорнийските екопроблеми са сравнително леки. Противно на представите и многочислените вицове, битуващи по източното крайбрежие, този ареал не е изправен пред неминуем социален колапс. Тукашното население е изключително богато дори и по американските стандарти и екологически грамотно. Самият Лос-Анджелес е станал пословичен с някои проблеми, особено смога, но повечето му екологически и демографски затруднения са от доста по-скромно естество или поне не надвишават тези на останалите метрополии в първия свят.
Но как всъщност тези проблеми се отразяват на моите съграждани Лос-Анджелес, а и на самия мен? Най-честите оплаквания, които чуваме от практически всеки жител на Лос-Анджелес, са пряко свързани с неговото постоянно растящо и вече достатъчно голямо население. Имам предвид чудовищните задръствания и главозамайващо високите цени на жилищата, снимка 36, които се дължат на факта, че милиони хора работят в няколко работни центрове, жилищното пространство около които е ограничено. Това обяснява и огромните разстояния от порядъка на 60 мили, отнемащи по 2 часа само в едната посока, които много хора са принудени да преодоляват ежедневно с колите си, за да стигнат до месторабота си. През 1987 година, Лос-Анджелес бе обявен за града с най-лош трафик в Съединените щати и от тогава неизменно държи челното място. Вярвам, всеки ще се съгласи, че тези проблеми са станали още по-лоши в рамките на последното десетилетие. Днес те са и най-сериозната причина за текучеството, създаващо такива проблеми на лос-анджелеските работодатели, а нас ни карат да избягваме обществените прояви и дори да навестиваме своите близки и приятели. Онези 12 мили, или приблизително 20 км, от моя дом до центъра и летището сега ми отнемат точно 1 час и минута. Всяка година средният Лос-Анджелено прекарва по 368 часа, равно денонощия и нещо, в пътуване от дома си до работата и обратно, без да броим времето, в което шофира и до други дестинации, снимка 37. Постранното, че не се търси лек за тези проблеми или поне няма сериозен обществен дебат, което пък само усложнява ситуацията. Конструкцията на новите магистрали, някои от които все още са в проект, но други вече се строят, може да замаже временно проблема с някои от най-невралгичните точки в градския трафик, но тази палиативна мярка ще се обезсмисли със стремително растящия брой на леките коли. Тук като че ли избягват самата мисъл, че проблемите с натоварения трафик на Ела и краткоте първа ще се осложняват, може би защото милиони хора в други градове са поставени в още по-лоши условия. Например, едни мои приятели в Бангкок вече си носят химическа туалетна в колата, за да не бъдат изненадани неприятно в някое по-продължително задръстване. Веднъж решили да прекарат уикенда извън града, но се отказали и се върнали след 17 часа, като през цялото време успели да изминат едва 3 мили. Разбира се, има и оптимисти, които смятат, че увеличаващото се население на Земята е нещо добро и дори ни обясняват как планетата ще се приспособи към новите условия, но аз поне не съм срещал досега Анхелено, а и който и да било друг, който да се радва, че всяка сутрин съм с все повече нови съседи. Приносът на Южна Калифорния за все по-усезателното човешко въздействие per capita върху околната среда, дължащо се на свой ред на прехвърлянето на огромни човешки маси от третия в първия свят, от години е и най-обсъжданата тема в местната политика. Населението на щата се увеличава в геометрична прогресия, дължаща се почти изцяло на имиграцията, а и огромните семейства, които тези имигранти създават след установяването си. Границата с Мексико е доста дълга и не може да се охранява ефективно от всички онези бедни хора от Централна Америка, които се опитват да се промъкнат нелегално в мечтаната Калифорния, за да си намерят работа и сигурност. Всеки месец научаваме от медиите, че поредната група кандидат-имигранти са умрели от глад и жажда в пустинята или са били ограбени, застреляни и тази на запетая нотова очевидно не спира потока. Нелегални имигранти идват и от подалечни места като Китай и Централна Азия с кораби, които ги стоварват направо на брега. Местните жители са нееднозначно настроени към тези имигранти от третия свят, които се опитват с всички сили да се доберат до тяхната земя, за да заживеят и те като бели хора. От една страна, калифорнийската икономика зависи от тях, защото запълват луфтовете в обществените услуги, строителството и фермите. От друга, старите калифорнийци се оплакват от нелоялната конкуренция на имигрантите, с която се сблъскват при търсене на работа, както и че изяждат повечето им осигуровки, под формата на социални помощи, и обременяват местната здравна и образователна система. През 1994 година на референдум бе предложена една мярка НАР, предложение 187, което бе посрещнато с горещо одобрение от повечето гласоподаватели, но в последствие бе отхвърлено от Конституционния съд, тъй като лишава нелегалните имигранти от почти всички социални придобивки, спонсорирани от щатския бюджет. Но така или иначе до сега никой калифорниец, а още по-малко политик, е предложил някакво практическо решение на този отколешен антагонизъм,
който лично на мен ми напомня за отношението на доминиканците към хаитяните. От една страна те се нуждаят от имигранти за черната работа, но от друга се дразнят от самото им присъствие и от простия факт, че тези хора също имат своите потребности. Южна Калифорния има сериозен принос и за енергийната криза. Някогашната тръмвайна мрежа колабира след серия фалити през 20-те и 30-те години, а самата концесия бе откупена от производители на коли, които направиха всичко възможно, за да не бъде възстановена транспортната мрежа в предишните й размери и съответно да конкурира частните автомобили. Фактът, че Лос-Анджелес предпочитат еднофамилните къщи, а не панелните блокове, наред с големите разстояния и сложните маршрути, по които работещите стигат до месторабота си, осуетява и всяка възможност за създаване на някакъв обществен транспорт, който би удовлетворил потребностите на повечето жители на този град. Просто човешкото същество, известно като Лос-Анджелес, е развило зависимост от леките автомобили. Интензивното потребление на газ, както и високите планини, обгръждащи долината на Лос-Анджелес, и розята на ветровете са в основата на проблема с смога, който е спечелил незавидна слава на самия град. Снимка 38. През последните години бяха отчетени известни успехи в това отношение, но поради сезонните колебания, смогът е най-гъст в края на лятото и началото на есента, и локалните разлики, смогът е още по-досъден във вътрешността на щата, Лос-Анджелес продължава да е на едно от последните места в американската класация за замърсен въздух. След мимолетно подобрение калифорнийският въздух отново започна да налютява. Друг токсичен проблем, влияещ върху начина на живот и здравето на местните жители, е разпространението на един болестотворен организъм. Това е паразит Giardia lamblia или G. intensinalis, нароил се през последните 2-3 десетилетия в калифорнийските реки и езера. На времето, през 60-те, когато пътувах на стоп в планинските райони, бе безопасно да пиеш вода направо от извора, днес обаче рискуваш да хванеш едно инфекциозно заболяване, известно като гердиаза или джердиаза. Най-голяма заплаха за местните хабитати са горските пожари, които всяка година в Южна Калифорния опустошават тази нар, чапарали, обширни хръстелаци от типа на средиземноморските меки и дъбовите гори. В повечето случаи пожарите са предизвикани от мълнии, ситуацията е аналогична на тази в Монтана, в Глава и. Но тъй като спадат към онези представители на човешкия вид, които живеят в непосредствена близост до лесно запалими обекти, Лос-Анджелес настояват пожарите да се потушават незабавно. Всяка година, в края на лятото и началото на есента, когато са най-горещите, най-сухи и най-ветровити дни в Южна Калифорния, настъпва и сезонът на пожарите, през който изгарят и стотици жилища. Вярно е, че в нашия каньон е имало голям пожар от 1961 година. Насам, но при последния са изгорели цели 600 къщи. Мога да предложа едно теоретично решение на проблема, за което загатнах и в глава и, по частите локални, разбира се, контролирани пожари ще намалят броя на лесно запалимите материали. По младите дръвчета и храсти. Разбира се, и този подход крие рискове. Дори контролирани, пожарите могат да създадат неподозирани опасности в по-гъсто населените райони и калифорнийската общественост едва ли ще посрещне с възторг моето предложение. Внесените чуждоземни видове също са голяма заплаха и финансово бреме за калифорнийското земеделие. В момента като най-досадна се очертава средиземноморската плодна муха едно. Сериозни опасения, макар и не точно сред земеделците, будят също. Едно известно в науката като Serratiitis capitata, която снася по 500 яйца в цитрусовите плодове, но кой знае защо, избягва лимоните. Регистрирана за първи път в щатите във Флорида, през 1929 година. Запетая, а през 80-те се превръща в истински бич за Калифорния. Импортните патогени, заплашващи за унищожение местните дъбови и борови гори. Тъй като единият ми син от малък проявява интерес към земноводните, разбира жаби и саламандри, имах възможност лично да установя, че в 2/3 от реките на окръг Лос-Анджелес много местни видове вече са унищожени от хищни пришълци, сладководни раци, водни бикове и риби комароятки 2, срещу които по калифорнийски лежерните амфибии са безпомощни, тъй като им липсва еволюционен опит. Много по-съществен проблем за калифорнийските фермери е селинизацията, която вече е съсипала много обработваеми площи в Централната долина, най-богатия земеделски район в Съединените щати. Поради оскъдните валежи в Южна Калифорния водоснабдяването на Лос-Анджелес се осъществява по аквадукти, черпещи главно от планинския масив Сиера Невада и съседните долини в Северна Калифорния,
както и от Колорадо, на източната граница на щата. С увеличаването на населението се ожесточава и съперничеството между потребителите, фермерите и градските жители. В близко бъдеще глобалното затопляне може да разтопи снежната шапка на Сиера Невада, което пък вещае нерадостни перспективи и за охолния Лос-Анджелес. Колкото до риболовните райони, този за сърдини в Северна Калифорния е колабирал още в началото на XXV. Скоро след моето пристигане колабира и бизнесът за балони, морски охлюви от вида Хейлитис в Южна Калифорния, а през последните години рязко спадна и броят на тази. Нар. Риби скорпиони, спотейващи се в речните подмоли. А и откакто съм се заселил тук, цените на рибните продукти скочиха поне 4 пъти. Накрая и дворет и на нарушеното биоразнообразие, отразило се на най-характерните местни видове. Символ на самия щат, а и на моя университет, Укла, е калифорнийската златиста мечка, а тя е изтребена до крак. Апропо, какво би могъл да символизира един изчезнал вид? Запетая през отминалия век бяха заличени южнокалифорнийските популации на морски видри, а опитите за повторното им развъждане за сега не се увенчават с успех. Откакто живее в Лос-Анджелес, изчезнаха и две много характерни за ареала птици чепараловото петле, или бързо ходец, Джиакаксикс калифорниена си калифорнийският път пъдък Калипепла калифорника. Сред земноводните, изчезнали от земния лик, са и калифорнийският тритон и местната дървесна жаба. Ето как екологическите и демографските проблеми влияят на икономиката и жизнения стандарт на Южна Калифорния, която иначе минава за едно от най-охолните местенца в света. До голяма степен тяхна е и отговорността за недостига на вода и енергия, натрупалите се отпадъци, препълнените училища, жилищната криза и играещите цени, че даже и уличните задръствания. Но като изключим чудовищния трафик и замърсения въздух, Фела и Кретко едва ли сме по-зле от мнозинството градове в Съединените щати. Главна буква – П. Увечето екологически проблеми включват и някои незабележими детайли, заслужаващи по-обстоен дебат. На свой ред обществото често е склонно да отхвърля или пренебрегва тези проблеми, което също си има причини. Според мен най-съществена роля играе недостатъчната информираност. Колкото и убедително да звучат, хапливите възражения срещу еколозите обикновено страдат от некомпетентност и едностранчивост. Мога да изброя поне дозина примери. Нужен е баланс между грижите за околната среда и икономиката. В този често привеждан довод притесненията за околната среда са представени едва ли не като каприз. Мерките за опазването и автоматично попадат в графата разходи, а всяко отлагане на решението се възприема като икономия на средства. Но в тази уж балансирана, а всъщност твърде едностранчива теза истината е преобърната наопаки. Екологическите щети винаги са свързани с огромни разходи, не само в краткосрочен, но и в дългосрочен план. Съответно и възстановяването, и предотвратяването. Запетая на тези щети ни спестява маса средства не само в дългосрочен, но и в краткосрочен план. Така че ако се грижим за околната среда така, както се грижим за собствените си тела, ще ни излиза по-евтино, а ще ни бъде и по-приятно. Съгласете се, че е по-добре да избягваме заболяванията, вместо да се сещаме за лечението им едва когато се разболеем. Ще припомня само щетите, причинявани от плевелите, земеделските вредители и някои симпатични наглед пакостници като зомбюлите и малките речни миди от вида дресина, а също и огромните средства, които всяка година хвърляме за борба с тях. Кой плаща времето, загубено в задръстванията? Ами парите за лекарства, от които се нуждаят пострадалите от токсини в околната среда? Да не забравяме и разходите за почистване на отровните химикали, непрекъснато растящите цени на морските продукти, покрай изчерпването на риболовните райони, както и цените на обработваемата земя, увредена или съсипана от ерозията и шелинизацията. Ето че проблемите се оказват стотици, а за всеки от тях годишно се изразходват стотици милиони, че и милиарди долари. Например, средностатистическата цена на живота в САЩ онази, която американската икономика плаща за всеки гражданин, получил образование и квалификация, но отишъл си без време от този свят, преди да е осъществил своя принос, се изчислява на близо 5 милиона долара. Дори и да приемем най-умерените оценки за броя на смъртните случаи, причинени от замърсен въздух, 130 000, това означава, че само той ни ощетява годишно с цели 650 милиарда долара. Горното обяснява и защо в закона за чистия въздух от 1970 година Клиенерект, предвиждащ огромни средства за пречиствателни станции, бе включена и следната клауза, че по този начин ще бъдат спестени някои наистина астрономически суми за здравеопазване,
от порядъка на 1 трилион долара годишно. Технологическият прогрес ще реши всички наши проблеми. Тази формула просто изразява упование в бъдещето, базирано на априорната теза, че, поне до сега, технологическият прогрес е решавал много повече проблеми, отколкото е създавал. Но в тези оптимистични слова имплицитно присъства и предположението, че още от утре технологията ще започне да се занимава само с натрупаните проблеми и няма да създава нови. Привържениците на този възглед приемат също, че най-новите технологии, обект на толкова спорове днес, задължително ще успеят в това отношение, и то толкова бързо, че в най-скоро време ще настъпи и пълен обрат. На тази тема съм водил продължителни разговори с двама от най-преуспелите и най-известни бизнесмени и финансисти в страната ни. И двамата слънчодумно ме увещаваха, че новите технологии и финансови инструменти се различават коренно от тези в миналото и именно за това ще решат веднъж завинаги натрупалите се екологически проблеми. Практиката обаче сочи обратното. Някои от тези бленовани нови технологии действително успяват, но далеч не всички. А и за тези, които успяват, обикновено се нужни няколко десетилетия, за да се усъвършенстват и намерят действително широко приложение. Да си припомним газовите контлони, електрическото осветление, леките коли и самолетите, телевизията, компютрите и още много други. Освен това, всяка нова технология, независимо дали решава проблемите, заради които е била създадена, най-редовно предизвиква и нови, непредвидени проблеми. Технологическите решения на екологическите проблеми по правило са по-скъпи от превантивните мерки, с които би могло да се избегне възникването им. Например, за почистване на нефтените петна и течове се изразходват милиарди долари, в сравнение с които мерките за безопасност се оказват направо без пари.